Да, добре дошли на всички. Днес имаме едно нетрадиционно за нашия курс занимание. И то е свързано с всичко друго, но не е корене. И да поне не е директно с корене. Днес трябва да пишем код и продължим от следващия път. Днес ще имаме занимание за мотивация, целеполагане, изграждане на... Добри... Няма да имаме за това. Сбавяме тази. Сега ще я разрешим. Аз промених движение. Дали ли сме Вергиния Фишева, която е така мотивационен лектор и консултант за личностни умения, най-общо казано, и бизнес умения, която ще ви забавлява, надявам се, най-вечер. И затова приканихте да седнете по-напред, за да може забавлението да е пълно, пък и като пуснем бяла роза да има къде да играем прото. Няма стигнем там. И така имаш думата. Здравейте, момчета и момичета, много се радвам да видя. Божедилата Ангел и Светин поканих и забавлявам, защото според тях всеки човек, който се занимава с програмиране, има нужда и от така наречените бизнес и мейкер умения. Чували ли с тях? Да. За да бъде успешен. Само че аз също искам да ви забавлявам. Първо, защото след като се включим трябва да отида на лекар, и другото е просто защото... Айде да се и другото е защото това, което говорим, че една трета от курса, който трябва да бъде тази вече, вие са си отделили времето събутът, нали така? За да... Събута вече, това е още. И това, което искам да ви дам, искам да ви бъде ценно, искам да ви бъде полезно. И когато се приберете вкъщи, кажете има още едно нещо, което е часовно, което ми добавя на цяло работата и живота с вас. Светлин каза, че аз съм мотивационен лектор, което са пълни глупости. Всъщност моята работа е да помагам на бизнеса и на менеджери да бъдат още по-успешни, да печелят повече, да предлагат да се позиционират по-добре на пазара, да продават по-добре своите продукти. Част от моите клиенти, с които съм работила и работя за клиенти, когато ще ми се добрали клиенти. Мазда България, Бива Колон и така. Така че днес няма да си говорим от типичните неща, света е прекрасен, ти си велик и с мотивация всичко можеш да постигнеш. Чува ли сте такива неща? Да, много даже. И днес ще ви кажа нещата от живота такива, каквито са. Много обичам моята работа, защото ми дава възможност да говоря и да срещам хора, които принципно ходят в супермаркета, нали те не са по пътищата. Просто защото нямат време. И всички тези успели хора имат определен модел на поведение, определен модел на действие, който дава някакви резултати. А щом вие сте тук по някакъв начин, вие също сте да бъдете успешни, така ли? Кой не иска? Много хора не искат нещо. Баба ми не иска да е успешен. Кой иска да е успешен? Кой иска да е успешен? Ето, не всички, виждате ли? А, не всички. И сега, между другото, нямам се леко за миновното ми настроение, но пауър ми падна. И Светлин, без да знае, обаче ще участва в на тотално променената програма за тази вечер. Съгласна ли си? Добре. Супер. И момчета и момичета, аз казвам Евгения Къшева, Евгения. Това е Светлин Артъм, който сме го познава Светлин. И днес вие си представете, че сте на Блиц курс, ток-шоу, как да бъда успешен, всички да ме харесват, колегите ми да ме обожават и всички да искат да ми помагат да бъда успешен. Би ли ви било интересно да чуете нещо такова? Страшно много, нали така? И сега искам да ви кажа, че всичко, което ще ви кажа, няма да ви харесва. Пригответе, нито едно нещо от това, което аз ще ви кажа, няма да ви харесва. Знаете ли защо? Защото сега да правите неща. Да. На английски има една поговорка, която е common sense is not always common practice. Тоест това, което хората по принцип знаят, не е това, което по принцип правят. Наблюдавали ли сте го това нещо? Така. И много често, например, когато имам бизнес консултации или пък всъщност нашите клиенти са собственици на бизнес. И те ми казват, имам някакъв проблем, който да бъдат като доктор. Все едно ще кажа панацеята и отиват на някакъв път си хапчета и всичко оправят. Само че в реалния бизнес, представляш, аз бе няколко. Има и уважение малко.
Правилният бизнес е резултатите им в живота. Резултатите са вследствие на правене. Не вследствие на знание и не вследствие на намерение. Това е... Знаете ли? Искам да ви кажа, че дори не правенето също е правене. За тези, които обичат да стоят и да наблюдават живота. Не правенето също е... също е действие. И сега, искате ли стъпки? Как да бъда успешен? Колегите ме обожават и всички да ми помазват по пътя в моя успех. Браво на вас! Така! Привет! Сядайте отпред и затворете вратата. Благодаря много. И може ли да сложиш една лепенка? Да, ако си закъснял да влизай. Точно за това, да. Много ти благодаря. Аз имам малко по-различни за това. Според мен съм малко на скайпинг. Лично мое мнение. В принцип, на моя бизнес обучение никой не закъснява. Или поне ако закъснява не това. И сега искам да ви кажа нещо. Това не е ваша отговорност, това е отговорност на хората, които го правят. И първо упражнение. Моля всички с мен. Забавя. Може да измисляме неща, може да комуникираме, имаме
мъжете имат много планове и идеи, нали? Може да се развиваме. Само че лошото нещо на това, знаете ли кое е? Че не винаги софтуер и хардуер са на едно също място, по едно също време. Понякога нашето тяло е тук, обаче ние не се сме така. Да бъде. Да бъде как се казваш. Да бъде Иван, неговото тяло е ти тяло 15-17 в софтуни, обаче той не се не може би вкъщи. Регионално. Или пък все още вчера на матча, защото беше много готино. И това всъщност, което се случва, когато нашия софтуер не следва хардуера, че нещата се случват пред нас. И ние или не ги забелязваме, или тези, които нас трябва да ни забележат, не ги забелязваме. Да, ли сте? Или говорим с някой, как се казваш? Говорим с Иван 2, обаче докато аз ти говоря с Иван 2, той много ми напомня за Иван 1. Те нали си прилича, че ти физически, аз обърнете да ви нали си прилича? И докато ти говоря с Иван, и си питам как се казва, защото нашия мозък е една такава огромна бъгава кутия и постоянно мисля прескача, вие не знаете коя се свързва. И той, особено при жените, нали, има линейно мислене, има и асоциативно мислене. Жените мислят много асоциативно. Добър ден, аз съм Беши. Приятно ми е, джентълмен става. И той ми казва, Иван, обаче аз се сещам за ония гадняр, дето 3 години ми трябва живота. Примерно. И оп! Аз вече не говоря с Иван, който е тук, а говоря с всички мъже, които се наричат Иван, които са просто задници. И не се отнасям с него, не действам в тази ситуация като Иван 2 в момента, а действам спрямо моя опит. Да, да сте по това нещо. Искам да кажа, че се случва по-стълбиано. Японците преди да почнат да говорят по гледната точка на себе. Това е едно мисловно упражнение да бъдеш малко повече фокусиран, да бъдеш тук и сега в сегашния момент. Това е да няма никаква мисъл в главата, да няма. Добре, трябва да се научи да ги изтрува най-накрая. Представете си една такава система от запечатки по мрава, която си така. И някой казва, бе, където ние първо мисли, постоянно нещо да ти така по мрава. И мисли, той се казва, защо е така? А защо не е така? А защо може би не има някаква причина? И да, може да е много хубаво да ти пишеш софтуер, обаче в комуникацията с хората и в правилното на нещата. Ти си говориш с някой, и мислено си мислиш за нещо, или си някъде другаде, или си слагаш твоите заключения отпред, защото хората сме много креативни, особено българите. Ние имаме мнение за всичко. И естествено сме винаги прави, нали така? И понякога се оказва, че ние си водим разговор с нас самите, а не с другия човек. Това виждате ли сте го? Да. И искам да ви кажа, че тези, които успяват да дисциплинират себе си, защото ключовата дума е дисциплина. Да дисциплинират себе си, да бъдат наистина фокусирани и ангажирани в сегашния момент. Това са тези, които наистина успяват. И това са тези, които останалите искат да им помагат. Знаете ли защо? Защото аз ако съм фокусиран в момента и в този момент разговарям с, примерно, Светлин, и моето цялото внимание, дай да сложи на него, и моето цялото внимание е насочено към него, знаете ли какво се случва? Този човек се чувства специален. Този човек се чувства важен. И този човек се чувства супер ценен. А това е най-дефицитната стока в момента в отношенията между хората. Някой се чувства наистина пълноценен. Може ли си спомните момент, когато сте разговаряли с някой, сте имали това чувство? Ей, баси, якия пич съм. Ей, колко съм умен, леле, аз тук, да, наистина те ме харесват. Може ли си представите това чувство? Да. Да, и в мен това случва, когато си влюбен, нали? И другия е влюбен, тебе. Да, и ти си казваш, леле, аз съм бил много готин. Без другия дори ти оказва с думи, нали? Защо го прави? Защото докато разговаря с Иван едно, аз му се усмихвам, гледам го в очите. Това, че той си тропа, защото каза, Боже, тази, защо точно мене не мълчи. Не, въобще не ме притеснява и аз не му казвам, спри да тропаш и
това не е. И след време той ще се успокоя. И когато аз му казвам, имаш много хубаво усмивка между другото, моля. Нали? Ей! И това между другото действа като наркотик. Това чувство да се чувстваш важен, да се чувстваш ценен. Това си представете, някой от вас има ли шеф? Няколко. Аз съм го видяла при много хора постоянно настъп и вкъщи е по същия начин между другото. Вкъщи има едно 4 годишно папе и в моя офис има едни 25-6 годишни папета. И кога аз на моите хора постоянно казвам, че са гениални. Винаги! Аз сега да неделя попитам, не ли ти си супер гениална? Не ли? Не тази на камера, като гледа. Набете, всички вие сте супер гениални, вие сте супер умни. И те се чувстват добре и това между другото, знаете ли какво им дава? Отговорност да бъдат гениални, отговорност да бъдат умни. Голяма работа, че се усират по някои да се изменят, по някои проекти. Тогава просто го сменям. Им казвам, че има други места, където толерират това да ходиш с памперс на работа. Но не защото са глупави. Също нещо вкъщи. Когато аз се обяснявам и това има видими резултати на едно 4 годишно дете, що е най-красивото, най-умното, най-доброто, най-прекрасното. Си представете, как кажа, зманинския дявол се го съпоставя си ми очи. Да, който е постоянно се върти, постоянно прави пели, бие братци, бие другите хора, прави сели и по-драго, защото има нужда от внимание. И за това дете, аз обяснявам, че е другото пясното, най-доброто. И знаете ли каква промяна? Директорката в училището в детската градина е казала на татко му, че той се грижи за абсолютно всички. И е супер възхитена от него. И тази цялата енергия, а не както му бъде някой учител, който му беше казал, че е лошо дете, и той беше много щастливо. Защото наби брат си и баба му го пита, какво правиш? Той казва, аз съм лошо дете. Разбирате ли? Той му вече етикет. Той му извинение да прави лоши неща, защото някой му е казал, че той е лошо дете. Ама не, аз му казвам, че е добро дете. И като му кажа, че е добър, аз си искам от него да прави добри неща. Може да го види. И той прави тези добри неща. И се чувства още по-добре. И после се получава това е като морковчето. Добър го някой прави нещо, после получава награда. Това му харесва, това е като наркотик, това чувство. Ей, аз съм много готин. Искам да кажа, че 90% от хората, освен тия 5% антисоциални, да, ми такива 5%, те са силно друга планета и тук са сложни за... Не знам, да ни тестват. Но всичко останали 95% вънчени, бели, жълти, черни, образовани, необразовани, дебели, млади, стари, имат нужда от това, това чувство, това съм специален. Аз съм готин, аз съм важен, нали, аз мога. И това чувство се дава първо, когато дадеш искрено внимание и позитивно отношение, да, не боли да се усмихнеш. Какво бяха доказали? Използваш само 19 мускула. Иначе използваш 54. Да бъдеш на нещо. Да. Докато говориш с някой, не си цъкаш по телефона или просто иди някъде и кажи, скъпа, съжалявам, трябва да направя нещо и затова си цъкам по телефона. Докато говориш, тук си в комуникацията и гледаш човека. Той е важен, не ти. Така ли е? Да. Когато виждаш някой, е не боли да му дадеш комплимент между другото. Наистина не боли. Обаче това, което чувам, повечето, аз бих го направил така. Леле, особено искам да кажа, колкото по-подценени се чувстват някои хора, колкото по, да кажа, голямо его имат, обожават да раздават команди. Или това, направи така. Сутринта влизаме и си правим кафе. И тръгваме да излезем от хълба през единия изход, който очевидно явно е по-дългия. И оттам чистачката. Ма как това ще се оттам? Да дай се върху да излезе от другия изход. По-бързо е. И ти се кара решение, което, нали, ти си взел, което въобще не е вълнува. Но аз си разбирам тежня. Тя има нужда с това командорене да се почувства важна. Защото може би вкъщи се поли не казват много се годен с теб. Защото може би на работа шефа не казва, че е гениална. И затова понякога възрастните са като малките деца, правят всякакви, нали, водори, щороти, нарубират, ей, забеля, нали, тука съм, виж ме! Дори да ми се скараш, не аз да ти се скарам, аз също
проявявам на тази планета, че аз съществувам. Който всеки, който съществува, има мнение. Естествено, българите имаме безумно много мнение. Не така. И обичаме да си споделяме своите мнения. И не само мнение, обичаме да споделяме оценки. Не така. Да оценяваме хората. Вместо да кажат, например, как се казваш, Симона? Симона, изглеждаш супер сладърско. Ама аз съм сигурна, че някой ти казва, защо сме така така прическа? Не така. Чакай, ма, едното изисква същите усилия като другото. Обаче аз ти казвам, Симона, изглеждаш супер сладърско. Защото аз съм тренирана да разпознавам хората и дори по вида и по усмивката, по това, което излъчват емоцията, която излезе от тях, да ги разбирам какви хора са. И мога да кажа, че си супер чувствителна, креативна, нали така, нежна, трудно ти да казваш, не, няма какво ти се качва на главата. Познах ли? Не съм врачка. Просто имам бизнес умения и съм много в настоящето. А главата ти е пълна с идеи и си супер мило същество, нали така? Ето! И това е Симона, дами и господа, може да се изправиш да те видя. Когато реши да бъде в час, да бъде тук и сега, сега ще говорим за комуникация реално. И когато комуникира с друг човек, да го кара да се чувства, че той е центъра на Вселената, опа, случили сме физика, не, какво се получава? Действие против действие, нали така? Тоест, аз го карам да се чувства важен, на него му е хубаво. Когато човек му е хубаво, какво излъчва? Хубаво настроение. И си казва, опа, но аз искам пак да отивам да го говоря с нея, защото това с нея ми е хубаво. И това е подсъзнателно нещо. Това е техника за манипулиране. Но може да се използва в много позитивна насока. Това е подсъзнателно, това е да потига хората, защото използват на това, да се чувстват добре, нали така? Да полетат в облаците. И като мине ефекта, те, нали, отиват и искат пак, само че това е спирала, която кара хората да слизат надолу. Когато ние се научим да даваме това хубаво чувство на хората чрез комуникация и отношение, това е спирала, която отива нагоре. И все повече хора ще искат общуват с нас, все повече хора ще искат да комуникират с нас. Нали така? И естествено, ние сме в България, не ги може да кажем. Ама защо сте аз отнасям добър с тях? Не трябва да се отнасям добър с тях. Аз съм шеф, защо аз ти казвам, че съм гениална? Тя трябва ми пустила червейки или ми да каже, господин, аз какво разно се да ви видя. Велик сте! Бог сте! И аз тогава трябва да потупам по главата и да кажа, и ти станки. Защо пък аз да продадам с усмивка? Защо трябва да отидам при момичето, дете да ме продава кафе и цигари, като ти кажа, дай ми на друго кафе, тя да ми гледа с едно и казвам, дай ми белег и дроб на заем. С типична усмивка по български. Какво ще искаш? Нами. Чакай малко, аз съм клиента, нами. Аз имам правото, така ли? Трябва да му обслужва подобаващо. Трябва да ми се усмихва. Здравейте, господин клиент. Много се радвам да ви видя, нали? И аз ако благоволя да й дам 3 стотинки, пък ще да й кажа плачи. И ако стана много доволен, тогава да й кажа чао. Да, само ако съм много доволен. И ако е готин. Моля, иначе не. Иначе зависи от моето настроение. Тази звучи много комунистично, аз мисля това всеки ден. Шефа ми, Боже Господи, но той трябва да ме мотивира. Защо аз трябва да бъде мотивира? Не така, това е негова работа, защо му плащат. И не, може би, че шефите си мислят, че те трябва да мотивират служителите си. Представете ли си? Има тренинги как да мотивирам моят служител. Абсурд! Все едно да правя тренинг как да мотивирам сина си да не се нахва. В памперса. Като е година и половина. Зай, това е абсолютно абсурдно. Как ти може да мотивираш някой? Ти може да му покажеш пъти, може да му покажеш посоката, може да бъдеш модел за него, нали така? Може да заявиш своите ценности и той да виж се приобщи към тях. Ама човек не е едно тяло ти да го буташ в някаква посока. Представете ли си мотивация и по-латински? Знаете ли получава мотивация? Искам да ви кажа нещо. Целият живот може да се обясни с значението на това. Цялата бизнес наука може да се обясни единствено и само със значението на думите. Та мотивация идва от латински ex movere.
Не, това е емоция. Мобере ацио. Имат един същи корен. Мобере ацио от латински. Това, което ми обичам навън. Мобере е движение. Екс е навън. Ацио е това, което ме движи. Разбирате ли? Тоест, ние се движим с някаква мотивация в живота и имаме причина. И просто аз не вярвам, че хората са безмозъчни същества, аз да им давам причина те да живеят и да работят. Те се уважавам точно много моите служители и хората, които са около мен. И аз вярвам, че те са достатъчно способни и знаещи те да имат свои собствени причини. Вие може да видите такава гледна точка. Аз не мисля, че съм аз най-умната и най-великата, а аз да давам причина да моят служител да работи тук. Той е интелигентен, по този начин аз го съкатявам. Да, така е. Аз трябва да му дам начин той да се изяви по най-добрия начин и да покаже своята мотивация, да му дам среда, в която той да може, как кажа, да постигне най-добрите резултати. Ама аз да го мотивирам. Да. Да, той сам всеки това е там лично. Човек сам трябва да се мотивира. И когато казвам да се отнасяме с уважение към другия човек, точно ето тези неща имам предвид, първо, когато говорим с него, нашия фокус да бъде там. И ние винаги имаме право на избор. Искам да ви кажа нещо. Винаги имаме право на избор. Имаме право на избор да сме тук и да сме тук. Имаме право на избор да комуникираме и да комуникираме. Имаме право на избор да вечеряме с семейството и да не вечеряме с семейството. Но когато решим да правим нещо, имаме задължение да го правим по възможно ако аз съм избрала тази вечер да прекарвам 2 часа и половина с вас, без значение дали съм болна, без значение дали трябва да отида успешно в Пирогов, без значение как съм се събудила като настроение тази сутрин, аз имам задължението да направя тази лекция по възможно най-добрия начин, по който аз съм способна. Може да не е най-добрия начин по принцип, защото има по-добри лектори, нали? Но е възможно. Ако някой е взел решението да бъде тук, той има задължението да бъде в 6 часа 00. Здравей! И когато е тук и той е избрал да остане и да слуша и да участва, нали така? Ви избрах и никой не ви постави пистолет. Той има задължението да представи себе си по възможно най-добрия начин. Вечеря вкъщи. Знам, че всички сме много заети, а не е жената на фонта. Може ли? Да. Еми, какво яко! И сега, знам, че това не е вече продължение на ръката, нали така, събуждаме се и стане робко. Това магически идва. И ние сме навсякъде. Нали, не можем без това, ние сме вече... Какво, че хората и машините ще се слели? Те вече са се слели. И вечеря. Няма да цъкам. Какво каза? Мило, така е. Чакай малко, имам работа. Това после случва, нито може да свърши работата като хората и човекът до мен се чувства излишен за най-малко. Това забелязали сте ли? Да. Да, също на работа аз използвам Фейсбук или фото идеи и справя нещо друго. Това аз му показвам, че той не е важен. И сега никой, особено вашите половинки вкъщи, давам ви лични думи, защото те не се забравят. Половинката ми вкъщи не ви опрява пистолет и ви ще ми обръщаш внимание, нали точно сега ще бъдеш на тази вечер или си тръгнал. Това е наше решение и наша отговорност да защитим решението, което сме взели. Втората причина хората да не бъдат успешни, първата, че не са тук и сега и не, и наистина да участват ангажирано в разговори и в процесите, които се случват, втората причина хората да не са успешни, това е, че правят компромиси със своите избори. Постоянно. Няма достатъчно смело да си седнат в задника, да работят за това, което искат, и няма достатъчно смелост наистина да заявят гласно това, което наистина искат. И винаги правят компромиси, много често. Пример с вечерята и вкъщи. Мъжът, за да избегне скандал с жена си, защото не знае как да го изкомуникира, той цъка по телефона. И знаете ли какво става? Става много по-голям проблем. Така ли е малкото дами, които са тук? Да. Така ли е? И той казва, ама тя, и вижте сега, липсата на отговорност. Ама аз го правя, защото ти ще ми се разсърдиш. Не, бич. Аз се съсърдя, защото ти ми покажа.
показваш, че аз не съм важна с твоите действия, не с това, което ти излиза от твоите уста. Също нещо е на работа, между другото. Служителя лъже шефа, че работи, шефа лъже служителя, че му плаща. Да, абсолютно е така. И между другото, много дълбоко така си седи тук. Да, да е отговорно за нашите избори. Винаги искам да ви кажа нещо, някакво не случайно чаш. Ами, ако има с кафе, иначе. И ами дай чашата. Много ти благодаря. Как се казваш? Пешо. Благодаря ти, Пешо. Тодор ми лекса сам. И Жоро, знаеш ли напълнят всички? Иначе знаете ли какво се получава? Според мен това е нарочно, защото българите са толкова гениални, че цялата тази гениалност се отпуши, сигурно ще ръководим света. И някой много е страх от това и затова не използва всички тактики, дето нацистите са правили да манипулират хората. Да, чудили сте се защо умни, разумни, нормални хора тръгва да воюват с цял свят и да убиват милиони евреи. И след това са като се събуждат от кошмар. Това са такива тактики. Абсолютно. И сега да ви покажа какво се случва. Представете си, че това е бяла прозрачна чаша. И вътре падна една малка. И аз си я затворя с идеално прозрачен капак. Какво ще прави малката древна магичка? Ще скача навсякъде. Обаче тя ще скача също, защото не вижда, че има преграда. Нали така? Да. И докато скача, какво ще се случи? Се измори. Няма да се измори. Се контузи. Я ти се удари 10 пъти в тази страна. Какво ще се случи? Ще умре. Няма да се измори. Ще я заболи. Разбирате ли, тя е тръгнала на някъде. И среща стена. Обаче тази стена, тя се удря и няма отговор защо се удря, разбирате ли? Това също ти така правят децата, тръгват към родителите, тихо, мълчи! Не? Това са моделите, които не сме възприели за света и за комуникацията. Не говори с непознати, ще говориш като те питам, някакво спокойно. Не такива неща, или само моето семейство от това случай. И след това искат децата да бъдат, виж сега, родителите възпитават поколение на мухи в клетка, а шефовете искат проактивни, мотивирани, отговорни и така нататък. И сега, и тая муха се заслузира в нещо, което в някаква невидима бариера. Да. С едно момче, съпругано в едно момиче, обещава и света, и един приказ с момента изчезва от изяхна земята. И тя почва да му звъни, защото не знае какво се е случило. Това е също, но не знаеш, защото човек изчезва, връща в някаква бариера. И в един прекрасен момент, тая муха ще спре да се удря в тази бариера, защото не е мазохистка. Има някои хора, които са мазохисти и продължават. Но тя не е мазохистка. И какво ще направи мухата? Ще падне долу, нали така? Да. И след това магически аз ще направя бариера. Ще кажа, това че сте свободни. Според вас мухата ще излети ли? Не. Тя има вече свои собствени вътрешни бариери. Този предмет е правен с муки, беше благодарите за чашата, правен е с риби, правен е с много животни, между другото, постоянно може да се прави с хората. Да, ние си поставиме нашите граници от това, което знаем от нашия собствен личен негативен опит, за съжаление натрупан първите между 4, 5, 6 години и повече не искам да скачаме на там. Защо? Защото ще ни заболи, защото има стена, кой иска да боли. Това е нормално, нашия мозък така устроен, мозъкът ни не иска да боли. И после искам да бъдем проактивни, мотивирани и така нататък. И сега, защо аз работя толкова дълго време и защо се отказах от една скъпо платена консултантска работа, за да правя обучение за това хората да бъдат по-успешни в това, което правят. Защото искам около себе си знаещи, можещи, отговорни хора, здрави и щастливи, а не хора, които се чувстват като муха вътре в клетка. Защото когато човек има информация, когато човек знае, когато човек, между другото, може ясно да постави за себе си цели, това се нарича целеполагане. Просто може да изпишете номер едно, какво искате вие, бизнес умение. Но също и за управление на моят личен живот. Хората може да си поставят цели. А ти, ако си муха в клетка, целите ти може да поставиш до границата, която е тук. Това е целеполагане в работата, нали така?
И след това в моя личен живот как да го формулирам? Къде се намира тази цел? Я ми кажете. Обърци целите, къде са? Мечтите? Целите са в бъдещето, хора. Ако това е настоящето, нашите цели са в бъдещето. А знаете ли, че мухите в клетка не говорят за бъдещето? Те говорят, преди беше по-добре, нали така? Или конфликт в двойката. Ти защо беше да не обичаш? А? Как може такова нещо? Или говорят за миналото? Така ли е? Само удовлетворените хора могат да си поставят цели, които са в бъдещето. За себе си, за своя бизнес, за своето кариерно развитие. Това е първото номер едно бизнес умение. Целеполагане. И целта трябва да бъде, нали го знаете, това стара клише, ясна, конкретна, измерима, с видими резултати. Нещо, което сега искам да добавя, това е с точен GPS да ти показва дали вървиш по правилния път. Защото много хора искат да продават череши, а мерят ябълки. Така е. Много хора искат да отидат в Бургас, обаче се въртят на околовръстника. И мерят изминати километри. А всъщност знаете ли какво трябва да мерят? Километри до Бургас. Да, много хора искат да бъдат щастливи, а какво мерят и какво правят нещо съвсем различно. Много хора искат да бъдат богати. И знаете ли това за богатството ми е много интересно? Колко искат да бъдат богати? Всички. А не са всички. Всички. А, така. Ама той може да си щастлив и богат. Богат, колкото бедни неща. И сега искам да ви кажа обаче нещо за богатството. И аз ме изпитах съвсем случайно, като бях виновния на бригада в Америка. В най-голямата криза, 2007-2008-2009. И от тогава, между другото, сега съм го спряла, съвсем няма толкова много пари. Така. И тогава правих нещо точно по този модел, без да го знаеш съществува. Ти ми си казвам, Вергиния, ти с колко пари се искаш да се върнеш от Америка? Ясна, конкретна и смирима цена, нали? Нали това е? Защото да бъда богата мечта. Тя би не се в бъдещето. Обаче да се върна с 20 000 долара. Да се върна с 20 000 долара. Това беше конкретна. Конкретна и смирима цел. И тук вече мога да мислиш логично. Добре, да ти колко трябва да изкараш? 30. Чудесно! Колко време си там? 17 седмици. Разделено на 17 седмици, горе-долу беше по 1500 долара на ден. На седмици. И 2500. И след това се даваш въпроса, знаете ли колко лесно е? Какво трябва да направя, за да изкарам тези пари? Опа! Вергиния изведнъж се превръща в сервитьорка. Не знам дали знаете няколко хора. Въщата ли това е? От Blue Colors Job, това е такива с сини етички. Има работническа работа, която се нарича сини етички, и има с бели етички канцеларска работа. И сега, нали, от работническата работа, най-добре платената, това е да бъдеш сервитьор. И в щатите не всеки може да бъде сервитьор. Трябва да бъде много комуникативен, с много опит, да говори перфектно английски, защото там сервитьорите са все едно церемониал майстор. Отиваш, те те забавляват. Как да се чувстваш супер важен, ценен и така да. И отивах, значи първата ми работа беше в Орландо, Флорида на летището. На летището е хубаво, защото са концентрирани много работодатели. Първото нещо, което направих, значи хората, които тръгнахме заедно, почнах KFC, McDonald's и разни други неща, аз имах ясна цел. Отивах в първия италиански ресторант, който видях. Казах, здравейте, аз съм Вергиния, съм от България, съм най-добрия сервитьор, който може да наймете. И те ми казват, мерси, нямаме нужда. И аз казвам, да, нямате нужда, обаче имате нужда от супер добър сервитьор като мен. Не бях пипала тази буба в моя живот. И те ми казаха, добре да е обаче, нали? И аз, вижте, сега е почвам всички такива тактики. Защото сега съм да ви кажа, когато си в Штатите, ти заминаваш с 475 долара. Някой бил ли е в Америка? Беше бил. Заминаваш 475 долара. Веднага си плащаш хаузинга за две седмици. В нашия случай той беше 115, така че плащам 250 долара веднага. Аз получавам 5-4 за две седмици. Отделно си купуваш карта за градския транспорт и така нататък. И ти се озоваш с ни 50 долара в джоба, които трябва да стигнат за две седмици. Което е абсолютно абсурдно. Между другото, това е една такава ситуация, която е... Пич, трябва да направиш нещо.
Или трябва да събраш мама и тата да вземеш повече пари, или нещо трябва да направиш. И искам да кажа, че когато си притиснат, когато зоната на комфорт е толкова снижена, логичният мозък се изключва. И тук се включва един, който се нарича рептилен ум. Действаш, за да се съхраниш. Ми да, изведнъж ставаш супер интелигентен. И аз така си към мен, колко съм нахъщвам, браво на мен, бе. Бре, как добре убеждавам. Да не си откриваш качества, които преди това изобщо не си подозирал, че си ги имал вътре. Защо? Защото си бил в среда, в която не са ти били необходими тези качества. И тогава в този ресторант не ми казва, виж сега, нямаме за сервитьор, обаче може станеш бармен. И аз бармен? О, аз съм била бармен в България! Как така? Че си такъв добър бармен. Баганите също взимат много добри пишиш. И те казват, супер, добре, отридваш на тестов ден, нали не знаеш какво и тема, като съм, че ги знам, как да не ги знам. И си бях измислила една така цяла, цяло репертуар. Цяла вечер с добри коктейли. Най-хубавото е, че промените всичко направено за полуидиоти. И там между другото те си имат ни такива смеси и готови за коктейли, и следващо отзад си пише всичко. За маргарита, за пина колада, да, всичко си пише колко трябва да сложиш. И искам да ви кажа, че аз се върна с теб. И имах едно лище, много дълго, такова си го изкарах от касовия апарат, много, много, много дълго, който всеки ден си записвах. 30. Днес съм изкарвала $1000, не е така? И вече става 29. Дай ми щастлива дни. Затова се готвя всичко да сте по-добра професия в Щатите. И тогава втората ми каза на Вергиния, ти много добре се уреди. Браво на теб! Връзки си имала нещо, да. Връзки с този съвишния, право на тебе! И ей, как се уреди! Ей, не всички там пършат на линци в Макдоналдс, пък Вергиния бърка коктейли. В супер изискан италиански ресторан. Това беше много готин, защото тогава почти всички звезди в Щатите ги видях, защото те ми наминават през летището. И това е единствения много хубав ресторан. Те идват там. Някой така, уредил ме. Защо? Защото те бяха заети да пушат трева и да попонясват. Аз още първият ден целенасочено обиколих всички възможни места на това летище. И съм се събуждала сутрин в 5:30 и вече съм се пробирала в 10:30 вечерта. Но да, когато човек има цел между другото, и след това се чувства добре. Това не мога да го работи цял живот. Но като опит е добре. И така беше и втората година, и така беше и третата година. Ясна, конкретна мисия. И честно казвам, тогава разбрах, че аз мога да продавам. И тогава разбрах, че когато човек е супер целенасочен, нещата му се случват. И когато много добре поема отговорност за своите цели, заяви тези цели и ги изкомуникира на света около него, света почва да му помага. Да? Една приятелка тогава си купи кола, защото имаше гаджет американец и каза, няма да ходим с автобуса на работа, ще ходим с колата. Супер плави, идеално, така го правим. Третата година работих на три места в ресторант, в едно кафе, където имаше шоколади и на едно място, което продаваха натурална козметика. И на това място работих 20 часа и в 30% от оборота на целия магазин. И искам да ви кажа, че когато ти с... Не, естествено да изкомуникираш, искам да се върна с 20 или 30 000 долара. Но когато казваш, искам да продавам хикс, не си слагаш таргет. И хората ти помагат, имаше българи, които караха колела. Велосипедисти и такива развеждаха туристите. И аз си слагах бушурки там. И всички се радваха. Раздаваха мостри. И всички се радваха. Като минаваха моите приятели, аз им казах, няма да сте вътре в магазина. Защото никой не иска да влиза в празен магазин. Маркетинг трики и клепа там с лосиончета, боди батър и всякакви такива истории. Също нещо се случва през моята работа като консултант. Съм работила с компании като Happy Mazda. Супер много! Може би с почти всички големи български компании. Когато започнах това, че реших, че искам да не правим само пари, а не старявам да помагам на хората и когато съм на тренинг академи, тогава започнах от пълната нула. И всички мои приятели ми помагаха. Защото ясно бях заявила това, какво искам. И сега в момента имам прекрасен офис, имам платформа за онлайн обучение, имаме цялостна програма за продажби, въобще в България няма такова нещо, 24 модула. Конкретни неща, които са свършени.
И хората, които забелязвам около мен, които са успешни, те наистина заявяват на света това, което наистина искат. И когато е ясно, когато е изкомуникирано, тогава всичко е окей. Нали така, Нато? Да, бо. Аз не съм тук и сега, защото съпортвам шерването, за да може след това да си напишем целите. И тъй като, защото ти ни трябваш. Като един пример, не, защото сега не съм подготвена с други примери. Вие знаете ли някой, между другото, той постоянно работи. Обаче... Като спи, не работи. Обаче, хората около него са информирани за това нещо. И в по-голямата част от случаите е окей. Проблемът е за тогава, когато той не ги информира какво прави. И общо взето, това, което той прави, е прави пиар на своите цели, постоянно и нон-стоп. И се появяват някакви хора, които искат да го помагат. Аз ще правиш софтуер в университет. Аз имам зала, аз ще дам без пари. Ама не искам, кажи Димитър. Тогава ще го заведа без пари. Да? Истински случай. Абсолютно истински случай. И много хора, и не знам защо е така, разбирате ли, нямам представа, може би мога да помогнете. Искаме нещо, правим съвсем различно нещо. Искаме нещо, говорим за това, което не искаме. Имаме мечта и работим работа, която няма нищо общо с тази мечта, която искаме. Поставяме си някакви цели, като ходим по някакви тренинги, за да звучиме добре пред другите. Обаче не правим никакъв план за постигане на тези цели. И аз сега тук си мисля на нещо. Или живеем такъв много, как кажа, бутафория живот. Знаете ли, нашето ние мислено. Сега, брат ми знае, че може би българите една част от нашия софтуер е на едно по-хубаво място. Нали? И просто тук сме trial версия, да видим и да си се причим. Какво да се бъртим, нали? И още един чувство сме такива наблюдатели на живота. Според мен имаме по-висок велика мисия. Те отгоре са ни пратили да бъдем като шпиони на това, което се случва и да не участваме много-много в този живот. И дай се праза много хора, като се събуждат сутрин, събуждат така, оф. Вижи, пак ли трябва да ходя на работа, защото живея в младост. Аз сега стана футболист, обаче баща ми каза, ще ритна, ще контуза, виж колко успели футболисти има, нали? И вчера като гледах бенефиса на Стоичков, не стана толкова кофти. Не за друга, защото аз сега съм футболист, нали? Ама той татко ми каза, учи, хубаво, учи да яма, стигна до четворка, аз не обича математиката. Ама той е архитект, как сега да му обясня? Не, такива някакви неща, ожених се за тая, аз защо се ожених, защото ме взеше с пит в Булгарче. И защото гледа, че бяхме заедно 2-3 години, тя ми каза, е служени, аз викам, добра е служени. Или пък мъжът ми вече не ми обръща внимание, ама чакай малко, защо аз се седне да се поговори с него? Трябва като истинска българска жена да му каже, ти вече не ми обръщаш внимание! Не, така, трябва да го обвиня. Нормално трябва да има скандал, да се почувства, че нещо не е наред. Защо аз да отиде да Наташа? Скъпи, преди 10 години бях толкова щастлива, ходихме на почивка, аз се държах добре с теб, ти се държаше добре с мене, имаше любов и близост. Дай да направим нещо, да си върнем това, което беше между нас. Защо трябва да кажа това? Тя каза, ти си пълен любовен. Виж, не е мъжи, колко добре се отнася с нея. Ти, нищо ни не искаш да измиеш. Аз тук съм се превърнала всичко кухненски в бот. Нали така? Трябва да дигна скандал. Нормално е. Комшийката. Трябва да дигна скандал, защото си остава покупка пред вратата. Аз веднъж така направих, ето това беше втори момент, може би, който иска да се отвори вратата и да ме потълни. От няколко дни живеехме в Лозенец, в една стара къща. Ние бяхме на най-долния етаж. И на третия етаж винаги имаше една бичка с боклук. Винаги. Всяко време. И аз постоянно мрънках, как може тия хора в България, ето заради тая кумшика, до никъде не сме стигнали. И в един момент моите съпротивници ми казаха, направи това, което учиш хората, иди говори с жената. И аз отивам с цялата си българност, защото така, както добре познавам хората, така мога и да ги смажа. И вече взимам всичките си оръжия, как ще накарам, най тя се почувства по-близко от земята. Накъсал съм се звънна на звънеца. Жената е в инвалидна количка. И тогава почувствах такъв невероятен срам, че съвсем се разчистихме да се отвори земята да ме погълне. И аз викам, здравейте, аз забелязвам буклука, че тук искате ли аз да го изхвърлям? И тя ви казва, моите момиче, много ти благодаря.
жена само веднъж седмично да чисти, а пък на нея и миришала, тя това го изкарвала. И аз отидох и сега да го върнах се, тя ме чакаше на вратата и вика: освен че си хубаво, си и добро. Ох, браво! Ех, Боже, Господи! Не са това, чудах супер засрамено! Супер засрамено! Защо? Защото стоях, мрънках, нали, комуникирах си с моята идея, според която ми е, че заради такива стари институти, комунисти, България няма се оправи, се сходят буклуците и така нататък. Трябвах живота на хората около мен, ще трябва да им правя комплименти. Аз трябва да мрънкам за съседката от долния етаж, защото тя се засегнала моите чувства. И моите чувства са важни и ценни, и естествено за тях трябва да говорим. И за моето лошо настроение. Просто може да отида и да кажа това, което искам. Виждате ли? Шефа ми, примерно, честно ти кажа, никога не съм имала проблем с парите. И може би това е голям проблем, за това нямам толкова много пари, че да спра да работя. Защото никога не съм имала проблем с парите. Никога! Абсолютно никога през моя живот. Много не, от още от малко нещо. Работя от 16 годишна и никога не съм имала проблем с парите. И винаги имам един буфер, който като стигна до него, за мен това е минуса на нулата. И почва да алармирам някаква такава аларма от моята глава. Обаче силно, защото знам, че винаги ще правя нещо стойностно, за което някой ще ми даде пари. Някакси нямам този пуш да изкарвам много, което е проблем. Трябва да видя как да си го правя. Да. Да, откъде почна? Трябва да са парите. И те ми казват там, моите колеги, приятелите, но винаги ти много добре се договаряш. Чакай, много добре се договаряш. Отиваш на работа, нали така? Отиваш на интервю за работа. И те питат колко пари искаш. Ти казваш, искам толкова. И ти казва, а не, много пари. Ти казваш, чакай малко, а ти какво искаш от мен? Ако аз мога ти гарантирам това, тогава заслужавам ли си парите, заслужаваш си парите. Да, обаче аз не искам твърде заплата, искам процент. Защото иска, нали, ако имам повече резултати, ще имам повече пари. И до момента винаги се получава по този начин. И аз даже се чудя и дори сега, когато наемам служители, защо никой не се пази? Абсурдно, знаете ли? Защо никой не си постави условията? Един мой много близък приятел е менеджер в IBM. Преди няколко месеца в България имаше тренинг един от топ групата в продажбите, Гран Кардон. Някой чух ли е за него? И браво. Ни правих обучение по част от неговите книги и система. И че също към сега, загубих си мисълта. А, да! И тогава той има една книга «Живот и работа по 10». Там се обясняваше как трябва да спреш да се конкурираш, трябва да отидеш и да доминираш. Защото нали, времето на конкурирането е минало. Ти трябва да бъдеш 10 пъти по-добър от някой, но и цел да си гарантираш печалбата. Ай, тя бит. Аз съм супер такава щастлива, прибирам се вкъщи, разказвам моите приятели и така. И Бобо, който менеджер в IBM, това много хареса, защото са правили някакви апрейзери, там имат много нива и повишават хората постоянно да се мотивират. И казват, нали сега, Ромини, ако знаеш какъв хаос е в офиса, в люки, защо сме повишили някакво момиче, а не някакво момиче. И на същия ден той ми беше забрал и беше казал, слушайте сега, нали, момчето и момичето, ти с претенции, момичето. Ти казваш, че си малко по-добра от него, нали така? Обаче аз съм избрал него, защото имам лични симпатии. Напълно си прав. Така е. Ти си по-акуратна, по-организирана, обаче винаги си на контра с мене. Аз не мога да бъда с теб. Той не е чак толкова организиран, няма чак толкова добри детски качества, обаче той ме подкрепя. И сега искам да ти кажа къде е проблема. Проблема е, че ти си малко по-добра. Ти беше 10 пъти по-добра от него, аз нямаше да имам избор, освен да те повиша. Може ли да го видите? В живота, в бизнеса, маркетинга, не това е като сега, но в живота, ако си само малко по-добър от някой, винаги е въпрос на личен избор. Винаги е пък, на мен така почва да харесва, нали така? Почва да работя с тебе, не с тебе. Или да работя с тебе, не с тебе. Ако сме само малко по-добри от някой, избор е в другия човек ни няма никакъв контрол. Може да си гарантираме резултата единствено, когато сме наистина много по-добри от този някой. Това може ли да го видите? Да.
Борим се за сърцето на момичето. Трябва сме много по-добри от някой друг. Борим се за някаква работа. Трябва сме много по-добри. И не говори такива, нали, наблюдатели на живота. Сега някой от нас може да има специална мисия за този горе. Нали така, кой сега в Берлиния отиваш, наблюдаваш и докладваш. Нали, закон да си поема някаква отговорност. Не! В никакъв случай, не така. Само отиваш на работа от 9 до 5, задължително. И само наблюдаваш. Наблюдаваш шефа, наблюдаваш служителите и констатираш. Това е много, много добро за българите, да работят констататори. Има проблем, Анка. Там е щупено! Не така. Значи това е перфектната работа за нас. Да работим наблюдатели и констататори. Ей, QA. Тук е QA. Знаеш кога е? Трябва да търсят къде е щупено. Не е само на къде. Нали, наблюдавам. Ей, и сега седе и наблюдавам. Това е глупа. Какво? Аз това глупа. Ей, ма това защо е бяло? Ако беше оранжево, нямаше ли да е по-добре? Седе и наблюдавам. Аз да правя с мисия, не защото съм злобна, защото имам мисия от отгоре. Аз съм неговите очи уши на земята. Еми трябва да гледам от положителна гледна точка, нали така? Кой ще затвори вратата? А, не! В никакъв случай! Защо не хода да я затваря? Първо да си развалям комфорта и след това да не я затворя по правилния начин и банката да ми се скана. Дай ще се държа, наблюдавам и ще контролирам процеса. Нали? Ама по-бързо я затваряй! Студено ли е! Съпортваме процеса. Духовно. Ами да, така. Защо да правя някаква глупост на това, което искам? Аз съм се родила с правото да бъда красива, богата и щастлива. Дали мама така ми е казвала? Ужас, дали мушко така ще казва? Аз съм се родила с правото. Нали? Всички трябва да ми дават внимание, защото аз съм най-уникалната, най-умната, най-прекрасната и най-невероятната. И може би било вярно, като съм била на 3 години. Сега съм на 30, нали, точно така. И аз съм тук, за да получавам, така казва Наталия Кобилкина. Аз съм тук, за да бъда красива и щастлива и да привличам, нали така? Да. Е, някъде си е права, между. Много не вярвайте на тази Кобилкина, защото е толкова да стари като цяло. Ааа, не знам, тя си ще... И тя си мисля тук. Не мога да кажа. Не знам, всеки има мисля. Тя може би да тества. Не знам, че има проблеми, но видят, къде мога да се стигне. И, нали, но съм правила, защо трябва да правя нещо? Виж, аз съм тук, значи по задължението трябва да се усмихваш. Защо трябва да съм мила? Напротив, аз трябва да не кажа да бъде пари. Не си първа точка от днешната тема. Трябва да бъдем фокусирани. Защо? Защото когато не сме фокусирани, правим грешки. Точно както банката. Нали така, Иван? Не си гледай телефона. И сега трябва да го сложа в средата, да му покажа как изгрижил и всички да се сочат с пръст. И да му се смее. Да, първо да му сочат с пръст. Нали така? Естествено сега, втора точка. За тези, които не внимаваха при първа точка. Нали? И след това излезете и аз казвам, Бенако, новото поколение е много неграмотно, бе. Грам не внимават. Сурд, нали така? Ти не давай с това нещо. Сурд! Значи как да научиш такива хора? Знаеш как пишат код? Никакъв интерес! Как? Не как, че си питам много ясно. Нищо има QA. Нормално. И аз така се прибирам и все нещо не ми е наред. Не шепа, нещо не е забелязал, какво беше. Вкъщи не са забелязали. Все нещо някъде. Ами ето това цялото аз го нарича. Крайно време да поема отговорност за себе си. Крайно време да поема отговорност за целите си. Така ли е? Кажете му, че ти имаме чета прекрасно. Да, да, да. Крайно отговорност е да поемам крайно време да поема отговорност за това, което правим или това, което не правим. И всъщност да спрем да мрънкаме и да си кажем, че всичко, което ми се случва, е защото аз така съм решил. Знам, че тая философия така много малко извънземна за някаква хора. Всичко, което ми се случва, е заради мен самата. Не заради Лапенка, не заради Бойко Борисов, не заради Светлин Наков, не заради майка ми. Модерната психология. Дай да обвиняваме родителите за всички ограничаващи убеждения, които са ни вкарали в главата. Нали? Чакай малко, тя това е знаела, това е можела, така го е направила.
Понеже казвате да поема отговорност, скоро слушаха една лекция и там точно обяснявах как е свързано с стимула, да говорите, to be responsible, to be able to respond, всъщност тази взаимодействие. Не, не само отговорност за смисъл, ние сме виновни за проблемите, които са случили, а за тази взаимодействие, което поема. Да, в никакъв случай, между другото, все толкова странно, английски responsible означава да можеш да отговориш, да можеш да действаш, нали така? Напълно трябваше отговорен, се едно казваш виновен. Ама guilty е различно, не виновен е съвсем различно от отговорен. Отговорен е, окей, това нещо зависи от мен. Но, и аз мога да го направя. Но доста хора в залата бяха фрапирани, когато ги попитаха дали си responsible за ред неща и те да ме почувстваха като все едно, опа, тук има някой виновен. Uh-huh. И това е защото, ами сигурно много, даже не само българите, но и някъде други народи са сложни хора със специални мисии да наблюдават и да коригират. Те са навсякъде около нас, между другото. Обичат да ги смахват пръст. Между другото, майка ми гледа една моя лекция, тя учи тъпи, но аз постоянно се ми се подигравала, защото тя като мога кажа, ти бе, Родинка, сега! И беше гледала една моя лекция в YouTube, вика, Виргиня, ти знаеш, че правиш същото. Забелязала си. И сега, първа точка, да бъдем отговорен. Да малко като Хитлер. Да, забелязали. Само същия жест. Само същата ли са. И сега. И понякога между другото човек, без да иска, като не може да си контролира тялото, какво излучва, дава абсолютно различни сигнали. Затова също ще поговори малко. Обаче да се върнем на целите, защо така отделям толкова внимание на тях, защото са супер важни. И честно казвам, ако имаме, аз знам хора, които са милионери, които са създали огромни бизнеси. И не защото са много интелигентни, не защото, не защото са по-интелигентни от другите, не защото са по-отговорни от другите, не защото са по-работили от другите. Знаете ли, защото имат безумно ясно формулирани цели. И не ги е срам да ги кажат на всички. И не ги е срам да поемат отговорност за това, което са и за това, което искат. Знаете ли колко много жени, тук Наталия Кобилкина е права, не искат да работят. И смятат, че еманципацията е създадена от някой лош мъж, защото му е писано да ходи на работа и вече е време жената да работи. Дори това са комунистите. Нали обезличането на пол? Да, има жени, има различни енергии, различните хора. Има и мъже такива, между другото. И всеки човек според мен трябва да има отговорността да познава себе си. Така ли е? Ма не версията на баба му за себе си, а неговата истинска, нали? Да познава какво обича, какво харесва, кои са талантите му, кои са дарбите му. И след това да може да познава работата и къде той може да бъде ценен за обществото със своите таланти, със своите енергия, така че това общество да му плати за това, че този човек също. Виждате ли разликата? Има много жени, много мъже, които имат това, как кажа, тая енергия да си бъдат вкъщи. Или да работят в малки групи, нали да не. Това е страхотно. И за това има работи типа фотограф, коуч, нали така, ментор, лайф коуч, фрилансър. Така ли, познавате ли такива хора? Аз познавам много. Те, които искат да бъдат свободни птички. Еми това е страхотно, обаче за да бъдеш свободна птичка между другото, първо трябва да имаш добавена стойност, защото никой няма да ти плаща просто да бъдеш свободна птичка. Тоест аз за да бъда свободна птичка трябва да имам някакъв талант, който да съм го развила в професия, от който да мога да изкарвам пари. Съгласни ли сте? Да, да. И сега тук много да се проваля, защото сега това е скучно. Нали? Кое ми да работи, аз имам талант да свирам цигулка, защото трябва да свирам по 10 часа на ден, за да стана професионалист и после само от време на време да ходя където не викат. И аз си избирам в кой оркестър по света да свиря, нали така? И за това ставам 45 годишен, който свири по сватба. И обяснявам как системата е гадна и как не дава път на талантливите хора и само връзкавите. Чували сте такива неща? Ами да, така е. Тоест, да, някои жени искат да бъдат майки, обаче и наистина да отглеждат децата, това е страхотно. Ми намерете си мъж, който иска само да работи. Но кажи ми сега така, иначе ти не можеш да скъдиш семейство, аз ще изграждам семейството, ти ходи на работа. И това е договор, това е съгласие. Така ли? Така
Също нещо. Или пък ще кажеш, стана коуч, аз стана ментор, аз стана дизайнер, или аз стана нещо, което мога да си работя, където си пожелая. Значи, за да мога да го работя, и трябва да дам добавена стойност на някой. Той някой трябва да вижда някаква стойност в това, което правя за него. И колкото по-голяма е тази стойност, толкова по-богати сме ние. И толкова има нещо друго, толкова по-стойностни се чувстваме ние самите. И поставяме себе си на по-високо ниво. И си вдигаме самооценката. След това има хора, които са влезли в архетипа на модерния войн. Знаете ли за различните архетипи? Аз ще изпратя някои. Още от праисторическо време, обществото, за да, така както съществува, се изградило различни архетипи. Архетипа на царя. И царя, между другото, влиза в роля. Архетипите са роли, които ние поемаме в обществото. Иначе че с нас самите да не може да всяко. Когато сме в общество, в група с други хора, ние взимаме някаква роля. И между другото, тази роля изимаме насъзнателно. Инстинктивно, в зависимост от енергията, която има вътре. Тоест, ние ударите, дето той Бог ни е дал. Освен на българите, ние сме с друга тайна мисия, не забравяй това. Да. И един от архетипите, това е да бъдат царете, нали така? Винаги има цар, някой, който има свита около себе си и раздава команди. И този, между другото, тази роля. Няма нищо лошо, освен че тя има различни атрибути и различни проявления. Цар е какъв трябва да бъде? Лидер, говорен, твърд. Някога да бъде нежен, да има визия. Защо? Защото това е енергията, която състави около него групата. Той трябва да може да ръководи тази армия, нали така? Да. В днешно време, кои са царете? Менеджерите. Така, това е супер много агресивна мъжка енергия, ако и ниян взема вид. Експанзивна, навън. И между другото царя трябва да бъде такъв, защото неговата отговорност е лична. И той е взел това решение и си казва, той няма време за лични чувства, за лични емоции, на това, което аз искам. Но ти бъде ли черно? Разбирате, той няма време за всичките тези неща, защото има други различни приоритети, той има различни цели. И си слага короната. И има свита около него. В днешно време това е менеджер. Има кабинет, има кола, има секретарка, нали така? И има армия. В днешно време армията какво е? Търговците и менеджерите. Те трябва да свършат нещата. Това са такова се представят като с костюмите. Това е модерните дизници. Костюм, предвръзка. Но не, господин Наков, целта на... Ще ми сплаша, бе. Целта на нашата среща сега, веднага, тук и сега. Нали така? Иска да кажа, цялото американско общество е изградено на този архетип за войните. Там това се толерира. Нали така, мъж първи. Отгоре, да водиш останалите и така нататък. Някой е там, аз пък не искам. Ти им казват за губеняк. За не ти, в смисъл пърните. Не. Това беше добро банка. Запомнете, банката едно и банката две. Няма пешо, който ходи в щати. Нали така? И с твоето комбина. И Симона. Давай, това имате си във виж човека. Много е. И там в Америка, ако не си такъв агресивен, проактивен, най-добри смисъл на думата агресивен, проактивен, целеустремен, значи си пълен загубеняк. И те, естествено, не толерират другите хора. И честно казвам, между другото, в обществото има нужда от такива хора. Само, че тези хора имат отговорност, като и те са войни, просто да са войни и да мачкат. Те са войни и си казват, нека народа да живее. Аз ти имам да се бия и добра, за да може народа да живее. И сега в съвременното общество вижда хубава тия войни да знаят за какво правят, нали така? Аз справям с трудности, за да можете всички да научите по-добре. Айде, борче! И това междуто на мен ми дава чувство на гордост, защото против. Както ни прибират се войните, след като са защитили града, и селенките им слагат цветя и така им хвърлят цветя. Браво ти ме спаси. Същото нещо, не е така. Браво, Наков, ти създаде това нещо. И войните се чувстват добре. Царя се чувства още по-добре, защото си прави паметник. Наков Христо се сложи снимките там. И народът се чувства добре. И това е, защото да работиш в синергия.
Само че това не е достатъчно. И друг един такъв архетип, това е архетипа на младенец. Не знам какъв младенец. Защото само храна, вино и плътски удоволствия не е достатъчно. Не се питаме. Вече ни е много хубаво. Бойните са ни осигурили спокойно пребиваване. Нали, царя е много добър. И той не се грижи за пиара, докато не ни атакува. И нас е тази скучно и казваме, откъде сме дошли? Откъде отиваме? А ние съществуваме ли всъщност? И когато на човек е много добре, има две неща от посоки. Или почва да деградира, защото имаме нужда от енергия, имаме нужда нещо да се случва. Природа не обича застой, от нещо трябва да се случи. Или почваме да се караме, защото погледна така наша. И си правим наша вътрешна война, защото вече няма война навън. А аз съм война, не трябва нещо да се покажа, че съм по-силен. Или тук е ролята на мъдреците, свещениците, които казват чада мои, чували сте за Господ. Или това са модерните гурута, психолози, не така, коучове, не падай, така нататък. Ние това са хората, които се грижат за... Сега, ние между другото имаме хардуер, софтуер, над софтуер и операционна система. И те ти казват, в мен е ключа за операционната система. Значи ти в момента караш без лиценз. Ние българите разбирахме си. Обаче при мен е ключа. И ако ми платиш 99 долара, нали ще покажа пътя до най-отгоре. Така ги е имало в миналото, такива са и днес. И тези хора влизат в различна роля, на тях ги интересуват различни неща. И те са тотално различни от останалите хора. Естествено има учени, нали така? Които казват, те, що ще влачим тия камъни, дай ще изберете на колело. Както ги е имало преди, така ги има и сега. И естествено има и служители. Това са те, които трябва да работят и които са щастливи, между другото, от това, което правят. Те си казват, мога да съм сервитьорка в щатите, но ще бъда най-добрият сервитьор, който някога е работил това нещо. Или поне по-добър от вчера. Може да съм секретарка, но ще бъда най-добрата секретарка, която може да съществува. Може да бъда консултант, обаче ще бъда най-добрият консултант, който съществува на лице, на който аз съм способна. Вижте ли разликата на гледната точка? Защото аз съм го избрала и защото аз се чувствам горд от това, което правя. И естествено има и шутове, както ги имало преди, така ги има и сега. И между другото, според мен проблема в изразяването на целите, дай ми пише тази хубава дума. И в защитаването на тези цели е, че понякога се счита, че на някои ролята и целта е по-важна и по-достойна от ролята и целта на другите хора. Това наблюдава ли сте го? Нали, да бъдеш менеджер е по-више, отколкото да бъдеш просто програмист. Или секретарка. Ао, не дай си Боже фрилансър. Нали? Това са някакви такива едни изпаднали, дето нямат отговорности и не искат да работят. А то всъщност не е така. Когато различните роли и различните хора почнат да се уважават помежду си. Между другото, в много голяма част от учители винаги да кажем, аз усмихвам на сервитьорите, те ми се усмихват. Усмихвам се на всички, на портиерите, благодаря им, не. Не ска нако. И то се чуди, защо хората те харесват. Защото, който и да е, аз го уважавам за това, което прави, и той се чувства по-добре от това нещо. Разбирате ли? И той ни го връща обратно между другото. И честно казвам, ако, нали, освен че българите всички са специална мисия, без значение какви сме, нали, първо, ако почнем да уважаваме повече нашата същност, това, което наистина сме. Ако някой ми е интересно да види за себе си какъв е, ще ви дам референция на една книга. Мога да ви снимаме теста да го постна. Доста е точен. И се започваш да уважаваш себе си за това какъв си, това, което искаш и това, което наистина имаш дарба. И всяка една професия, между другото, ти можеш да бъдеш крал, воин, служител, магиосник, учен, във всяка една професия, дори в софтуера. Така е. Ти можеш да бъдеш... На предишната група тя беше много голяма и искам така да си напишеш това тяхната цел. И защо всъщност целта за курса? Защо те са в този курс? И се появиха много различни отговори, на които някакъв не беше, как да кажа, беше леко изненадан.
Имаше хора, които казват, аз съм тук, защото съм безумно добър търговец. Продавам имоти за пък много време, обаче виждам, че този пазар отива надолу. И искам да имам технически познания, за да мога да продам софтуер. Какъв е този човек? Войн! И той няма да стане най-добри програмист на света, но той не иска да става най-добрия програмист. И аз не се възхищавам за това нещо. Този човек си има ясно, искам, така ще запиша след първо ниво и да си взема изпита и първото линия и така нататък, за да разбере какво точно продавам. И той вижда, неговият фокус не е в главата, не е в тази машинка, която постоянно тик-така, той е в пазара, това, което се случва. И той беше очаквал малко, аз мога да продавам, обичам да комуникирам с хора. Честно казвам, що мога да продавам имоти и мога да продавам софтуер. Интересно ми е, програмирал съм някога, защо не го направя. И честно кажа, този човек е абсолютно достоен за уважение. Имаше едно момиче, което каза, аз ще направя сайтове. Не искам си направя сайт. Искам какъв сайт. Ами, казвам, сайт. И помняме, този човек е креативен, той не иска да е закотвен. В принцип хората, които искат да се занимават дигитален маркетинг, да правят сайтове, които са креативни, нали, които искат да правят филмчета, всякакви други неща, които технологиите позволяват, ти по презумпция да ти идват идеи, ти не можеш да се затворя в една стая. Това знаете ли го? Имаш нужда да излизаш, да пътуваш, да виждаш, ти хрумват неща. Ми страхотно, той човек, това момиче има нужда от тези технологии и пак е на правилното място. И трябва да бъде уважаван за това, което иска и всъщност може да тя, първо трябва да разбере какво наистина иска, защото аз го знам, защото съм бизнес консултант. Но може би и тя наистина трябва да го разбере и да го заяви, за да може есента, когато попуснат диджитал маркетинг, нали есента ще го пуснете? Да. Тогава наистина тя да знае никъде да се насочи. Едно друго момче каза, че иска да прави игри. Страхотно. Едно друго момче каза, ами знаете ли какво, аз искам да бъда project manager. Защото бил менеджер и така нататък и не иска да бъде той, който да пише, той иска той да бъде шефа. Идеално. Други хора казах, искам да стана много добър програмист, защото искам да науча код, искам да пиша. Супер, той е служителя в, нали, кажа, цялата тая екосистема. И хората са различни. Едно момче каза, че иска просто да има такива технически познания. Вие ще имате и съпорти разни. Някой ден. Някой ден. Защо го казвам това нещо? Защото ние по душа сме различни, по интелект сме различни, по дарби сме различни. И имаме два пъти. Първият път е наистина си защитаваме себе си и целта, която е в унисон с, нали, мене, по-лесно ми идва. Например, аз, защото съм инат, сигурно ще съм пенец, мога стол се науча да програмирам, ама не искам. Защо? Защото съм креативен човек. И за това за няколко месеца се научихме да правим WordPress сайт. Това си моят екип и в момента правим от най-красивите WordPress сайта в България въобще. И даже толкова задобряхме, че имаме клиенти, които аутсорсват маркетинговия си отдел към нас и спечелят супер брат на България. Тоест човек, когато си наложи нещо, не има воля, има хъс, има дисциплина, има тия 10 000 часа, нали, да вложи в нещо, да стане експерт, той може да го направи. Но въпросът е, кое аз ще направя по-лесно? Кое ще ми дойде отвътре по-лесно? След това, нали, как го искам да го видя да се случи и какви стъпки трябва да премина, за да го получа това нещо. Естествено да мога да го изкомуникирам на останалите. Някога да заявиш нещо, което страха от това, че ще бъде грешно разбрано, е много по-голям, отколкото действително може да стане. Някой наблюдава ли го е? Да си проведе труден разговор и да каже на мама и тата, че няма да учи медицина. Целият този стрес е много по-голям, просто като си проведеш разговор или да скъсаш някоя момиче. Нали? Или да поискаш повишение от чеба си, или въобще да заявиш каквото и да е. Така че, първо основно бизнес умение, кое беше? Да бъдеш фокусиран и ангажиран. Така ли? Второ основно бизнес умение, да можеш да целеполагаш. Е това всичко, което си го полагам, което ти казвам. А не само да кажеш, искам се най-голямата фирма за вафли. И аз запитам, браво, какво правите в момента, имам един цех. Колко има най-голямата фирма за вафли? 5 завода. Кога искаш да стане тази година? Към пичи, аз се знае малко. Разбирате ли? Няма нищо още, нищо още да мечтаем на широко, ама дайте малко, нали, по-реално.
си очаквам да стана програмист. И сега няма да продължа, защото не съм станал най-великият програмист на света. Наков ти ми излъгам. Ето малко по-реално. Или аз видох и осъзнах, че не ме бива. Чакай малко, за какво не, например, те може да те бива да бъдеш служител, не бъдеш най-добрия програмист. Обаче какво да те бива за нещо друго? Между другото, технологиите, света на технологиите дават това нещо на хората, чувството, че могат да бъдат достойно заплатени за своята работа и да се чувстват свободни. Вие имате ли такова чувство? Няма да скажи. Абсолютно така е. Аз се изявих правилно. Като казвам света на технологиите, няма предвид на мобилните технологии. Имам предвид следното. Това е екосистема, която рано или късно те ще бъдат навсякъде. Също това ще бъде основно, нали, най-важно умение. И в момента аз съм убедена, че може би до 20 на години ще бъде най-печелившата индустрия. В момента съм много назад от енергетика, лекарства и военната индустрия, но стъпка по стъпка това ще бъде въобще. И тези, които са между другото първите ли, те в началото винаги имат някакво предимство. Познавам безумно много хора, които заради това, че могат да си вземат лаптопа и да правят сайтове от където и да е, изкарват безумно добри пари. И това на тях, те не искат офис. Те искат да имат един клиент, на който да му направят 5 сайта и да могат 25 дни да карат сърф. И останалите 5 дни да му направят сайта. И това за тях, между другото, е постигане на тяхната цел. Или да направят едно лого, или да направят едно клипче, или да наснимат някакви неща. Защо? Защото клиента не им плаща за тяхното време, което те са работили, а им плаща за крайния продукт, който те получават. И това тях ги кара да се чувстват свободни. Само, че преди това е трябва да научат няколко програмни езика и как се борави с една машина, която се нарича компютър. Но не е чак толкова сложно. След това познавам други хора, които толкова много са се забавили по самото програмиране, защото че и вие познавате, нали? Които не могат да живеят по това нещо. И взимат някакви космически заплати и дори не го правят заради заплатата, правят, защото се чувстват гениално. Защото аз мога да го свърша. Нали? Той чувства само аз. Това е една бъж звездата в Барселона. Аз мога да го направя. Аз съм най-добрият в Python в България. Аз съм най-добрият в MySQL. Аз съм най-добрият в Apex. Това чувство. Аз мога да ми от висшата лига. Това също за тях е абсолютно свобода. Те знаят, че ако напуснат, тук казвам, че се чувстват свободни. Всеки ги иска. Това е като Роналдо. Всеки го иска, нали така? Ама той си избира. Има други хора, които се топват при менеджери. Има един наш приятел, първо, че е безумно добър програмист, обаче от много давна не програмира, защото това вече е под неговото ниво. Той е абсолютно в ролята на краля, архитект. Обаче той е такъв невероятен стратег, такъв невероятен комуникатор. И той беше шеф на най-голямата фирма за софтуер в България, после беше шеф на нещо друго. И той е безумно добър шеф, между другото, безумно добър. Обаче преди това, трябва да имаш като това момче, трябва да знам какво продавам. Не трябва да трябва да мога да го направя. И на него това му дава свобода, защото той е уверен в това, което може да постига. Той знае, че този резултат той ще го постига в голямата компания, в малката компания, в средната компания, в България, в чужбина. Света е абсолютно отворен за него. Като моите приятели, които правят сайтове. Света е абсолютно отворен за тях. Или като моите приятели, които са безумно добри програмисти. Света е абсолютно отворен за тях. Имам приятели, които са безумно добри продавачи, търговци. И те знаят където и да отидат, винаги ще имат работа. И това е моят много голям проблем между другото. Че аз толкова обичам да правя нещо и нямам този, да кажа, тласък, нуждата да стоя някъде фиксирано, защото знам, че винаги мога да работя това, което обичам да правя. И винаги ще бъда добре заплатена. И няма нужда да работя в кол-център, ако на мен не ми харесва да работя в кол-център. Аз съм била в кол-център, забравя си мое собствен кол-център. Идеално, обожавам да продавам по телефона. Това е безумно готино и много яко. И даже, между другото,
Една година бях спряла и сега реших какво се случи. Всеки един ще обажда по 20 нови клиента на ден, задължително. За да ни вдига емоциите, да ни вдига енергията. Да, но това е когато човек е толкова, как да кажа, вярвам в не в други само в себе си, но в това, което дава, че е ценно и важно за другите, че той си избира дали да го дава. Може ли си представите това нещо? Ти си избираш. И сега, защо казах, че технологията е това един добър свят? Защото просто се цени. Понякога искам да ви кажа, че защото аз нали съм маркетолог и като имат някакви хора да имат един-два бизнеса и чудят се, който оставят и който се фокусират, и аз им казвам, ми в повече не вшия. И те ми казват, добре не, обработвам метали. Аз много обичам да обработвам метали. Викам, какъв е маржът тази 10%? Другата фирма се занимава с климатизация и вентилация. Какъв е маржът 50%? И си казвам, тогава, ема много обичам да обработвам метали. Ама знаеш колко е трудно да си намериш ти там с такива селектрожена, как се наричат? Заварчици. Леле, колко трябва да си взимали така тази хиляда заплата. Между другото. Ако не си да програмирате, може трябва да заварчици. Има безумен глад на заварчици. Аз сегам добре, бедники. Но просто обикновено се цени повече на пазара на труда и на твоите клиенти, отколкото заваряването на метали. Ти може много да обичаш да го правиш. Но искаш да бъдеш богат и да имаш стабилен бизнес или искаш да заваряваш метали? Не искам да бъда богат. Ами тогава трябва да пуснеш нещо от себе си. Разбирате ли какво ви говоря? Аз мога да обожавам да правя банички. Ставам сутрин и правя банички. Обаче, за съжаление, тази работа не е толкова ценена, колкото работата на един програмист. Нали, за съжаление. И ако някъде в моята цел, освен да бъда щастлива, и спокойна, и да мога да изпълнявам дълга си към Господ, да наблюдавам и да контролирам и да правя забележки. Ако някъде там има да бъда и финансово независима, виждате ли разлика? И свободна от към това аз да преценявам къде да се трудя, защото ми е кеф, а не защото трябва да изкарвам пари, първо насочвам се към професия, която е ценена от общество. Много се извинявам, но програмистите малко по-ценени са от заварчиците и те да правят банички. Според мен абсолютно несправедливо. А такъв е живота. Ние да, поне са не решили да дойдем. Господи, другата път да ме напратиш на друга, там има много за наблюдаване. Не е само тук. Така че това е първо момчета и момичета. Разбирате ли, никой не ни е виновен. Ние сме го избрали. Пример, отивам в Щатите. И целта ми е да бъда леко по-финансово независимо, като се върна в България. Еми няма да ходя да бъдам в Макдоналдс за 6.50 на час. Разбирате ли? И поемаш отговорност, да малко по-трудно е. А след това, когато съм тук, никога не бих работила... работила съм някога, но никога не бих работила работа за заплата. Това е абсурдно! Това е супер абсурдно и не съм от тези модели в бурата, да ти казват с нези предприемачи, което също е абсурдно, защото така лъжиш хората. Защото те какво правят? Ходят по фирмите или въобще ходят, събират хора, които работят и им казват, че ни предприемачи. Тогава ще бъдеш свободен, щастлив, нали така? Да, но ти да си богат, някой трябва да работи за тебе. Де-факто спри да бъдеш роб и започни да бъдеш робовладелец. И ставаш роб на други неща. Да, точно така. Това, което аз казвам е... На рибна бизнес. Това, което аз казвам е съвсем тотално различна концепция и тя е... Всеки един човек и това е... Третото бизнес умение е да бъдеш асертивен, да бъдеш мотивиран и да бъдеш ангажиран. Не се върху от един момент. Това е да имаш свободата да избираш къде ти ще дадеш своя талант и своя труд. Съгласни ли сте? Не защото ти ми даваш 800 лева, с които аз да живея. Това е абсолютно. Затова да ти, те да кажа, не знам, вселенските закони и други, ако ще. Това означава, че аз оценявам 20 дни от моят живот за 800 лева. Разбирате ли? Кажете ми, това не е ли абсурдно ли за 1000 лева, или за, дори за 5000 лева? И дори за 10 000 лева? Ако аз работя за парите някъде? Така може ли да го видите? Познавате ли хора, които работят за пари някъде? Да. Нали? Това, аз честно да ви кажа, че ще спадна в депресия, ако трябва да отида някъде да работя за пари. В началото на моята кариера, работих за знания,
супер много направо, ако ви кажете колко смешна заплата. 30 дни в месеца, 30 дни бях на работа, за да мога след 4 години да работя за нещо, което считам, че е важно, че е ценно, че да, получавам обратно пари, защото трябва да има действия, противодействия. Аз си давам, ти ми даваш. Но го правя заради удовлетворението, защото аз съм избрала да работя там. Защото аз съм избрала да имам собствен бизнес и всичко, което изкарам, отново да го влагам и на края на месеца да бъде с най-много мини заплата. Да кажем една десета от това, което съм получавала преди, като бях изпълнителен директор на консултантската фирма. Обаче аз съм го избрала, разбирате ли? И това е чувството. Човек не може да бъде ценен, ако се чувства в окови. Не може да бъде. Човек не може да бъде важен, не може да бъде креативен. Това е четвърто бизнес, там какво беше качество. Креативен, нали така? Не, има по-модерно заглавие. Solutions oriented, нали, ориентиран към резултатите. Как ти ще бъдеш това, ако ти се чувстваш мухата в чашата, към какви резултати аджобите те носи? Абсурдно е. Това е едно човек, който има дългове. Познате ли някой, който има дългове? И аз го осъзнавам, аз казвам моите клиенти, никога да не взимат заеми. Никога! Защото ти се събуждаш и вече се приклещаш към миналото и не мога да се напуснеш работата, защото трябва да връщаш заема. Може да отидеш на нещо друго, защото трябва да си връщаш заема. Не мога да ви закупаш, защото трябва да си връщаш заема. Да, абсолютно. Да. Ма и бизнесът са така. Докато ние бяхме малки, почти нямаме никакви разходи. Ей, как разтягаме, аз казвам, аз не ходя с теб. Не искам да ходя с теб. О, 20 дена съм на морето. О, сега 20 дена ще работя на стоп. Имахме безумно много пари, аз чувствах много добре. Когато моят екип взе да се разширява, и отидем в един по-голям офис, един още по-голям офис, един много хубав офис, и вече те се събужда с едни минус, нали, много нули отзад, само защото съществуваш, защото си бизнес, нали така? Защото трябва да плащам заплати и осигуровки, защото родители и офиса, разбира се, и всякакви други неща. И тогава трябваше да се служба бързо. Тогава не може така, буф! Качаш. Тогава си кажа, чакай, ако си щупа кръка. Ао, не мога, ами ако това го направя. И вижте ли как изведнъж емоцията намалява. Е, сега това е моя отговорност да, да намеря решение на това нещо, но при хората са, дори при служителите абсолютно същото. Ако ти си ограничен от пари, от каквито и да ресурси, няма как да бъдеш креативен. И това беше дълго. Задателите трябва много добре да го знаят. Хората трябва много добре да го знаят. Защото винаги има един страх, има един малък или голям глас в нашата глава и казва, внимавай! Нали, наблюдатели отгоре! А това едно дете тича и майка му като му каже, внимавай, какво се случва, то пада. Нали, пишеш и учителката, внимавай да не допуснеш грешка. И бух банката зачеква грешния отговор. Нали? Винаги, когато правиш нещо, внимавай, какво ще й кажеш. Нали, те трябва да си говорят, внимавай, какво ще й кажеш, нали така? Внимавай, теди, какво си? И винаги като кажа, внимавай, знаеш този природен закон и ти правиш грешка. И сега си представете, че вие работите, действате, правите бизнес, комуникирате и това го ще е, внимавай, внимавай, да не внимавай. И няма как да стане. Обаче има решение. И знаете ли кое е решението? Тогава, когато ние разберем, че ние сме отговорни за нашия избор, когато сме не сме толкова добри в нещо. Много добри, дали ще бъде в телефонните обаждания. Познавам хора, които са невероятно в телефонните обаждания. Искам да кажа, че те си живеят живота. Те са буквално като Роналдо на трансферния прозорец. Не се обадя. Менеджери, който да е. И като казвам професионалист, имам предвид, който наистина може да използва уредието на своя труд. Познава го, обича го, харесва го, хубаво е да го прави. И тогава той, когато отиде да работи някъде, тогава не е като нали притисващо трябва, а той казва, добре, това е една лена стойка, най-добрата баничарка в София. Да, и тя казва, чакай, аз мога да работя тук за 500 лева, мога да работя тук за 1000, мога да работя тук за 1500 лева, ама ще работя тук, защото шефът ме кефи. Ами да. И си взимам колко си искам банички, нали? И съм цар! Знаете ли си това? Защо? Защото аз съм лена стойка,
Бен каква беше. И мога да давам команди. И това е важно за нашата ненастанка. Да, супер важно е. И тя избира да остане там. Защото тя знае, че ако ти да помогнеш, ще взима два пъти повече заплата. Обаче там не взимат другите привилегии. Не мога да спре шеф на който иде, нали? Не мога да ходи както иде. Тя е с униформата, погледа станка, тя е свободна жена. Тя избира с какво да дойде на работа. Разбирате ли? И някой да измери пръщото по грамове. Абсурд! Да, това е във посъгът на всичко. Нали, какво беше там третата? Креативност, проактивност. Ние имаме задължение да се чувстваме свободни. Ако не се чувстваме свободни, няма как да бъдем креативни, проактивни и така нататък. И сега въпросът ми към вас е следното. Следният. Вземете един лист, Витин. Това е малко практически прощение. И искам да напишете следните неща. Бъдете честни, никой да не напринича в лисовете програмичето, никой няма да кара за, нали, да се черви пред останалите и да каже какво се написал. Искам да бъдете честни. И да си напишете, първо, как си представяте идеалния ден? Няма какво да е целта. Защото целта трябва да бъде визуална, нали? Да има видими белези. Моля ви, напишете си и за това ви давам 2 минути. Да. Може да се една водача на много мислите. Може да спеш! Аз гребам и за времето. Моля ви, напишете това е времето за мечтане. И сега ще ти просто ден! Просто ден! Искам, знаете, нашия кум ни века, абе, вие са нещо, може да нещо. Вие има ли нещо друго, освен да говорите за работа? Ние се споделяхме, викаме ми не. Смисъл, човек като си е в своето нещо, работата може да бъде удоволствие, удоволствието може да бъде работа, нали? Най-хубаво да си намериш хобито и да ти плащат за това, което правиш. Между другото, за тези, които са безумно критични, моля ви, станете някъде, как се нарича, такива quality control, дето... Ей, това го работи 3 месеца, много е гадно. Но между другото, да, такива имат държавни структури, нали, такива ето, И тогава се чувствате много щастливи и гордо се тръгва и казвате, ей, колко добре си имаш работата, жена си пие на ракия, че ми ти са там команди цял ден, бе, ей, нали така? Ама никой нищо не е написал. Ами това, защото говоря, айде си опишете идеалния ден за себе си. А имената трябва да ги си писал. Нищо не са написали, аз съм quality control. Айде, искам сами пред себе си. Зна, са ви кажа, защото никога си не почва няма да го направя. Айде, напишете. И аз ще напиша какво? Не, Не, може да е дълго. Идеалният ден. И аз ще напишете идеалната работа. Идеалният работа. Е, аз започнах друго да пиша се. Ти си довършиш своя. Ой, пък ти е почилен. Ти си довършиш своя. Значи ти си създаден да бъдеш красив и да ти плащат за това. Има професия, която се нарича хотел. Аз ще видям от работа, нали? Просто да се пише да стана по-добре. Какво на тебе, как скаш? Ни ради, това си ти. Аз бих го изписал на кълбо. Между другото ми имаме предизвикателство с Грин, дали мога да помина или достатъчно елементарен, така че дори и аз да мога да го разбера. Ма аз ако бих се записал, няма да искам да ставам програмист. Аз ще запиша, за да разбирам повече моите клиенти, с които по принцип работя. Защото преди година се бях зарекла никакви обучения за тези фирми. Никакви. Те са подсидни. Всичко знаят, няма нужда да се обучават. Обаче парите са там и искат, не те са нашите клиенти. И трябва да сметка трябва да разбира малко повече. И затова за всички софтуерни фирми, и HR тим на софтуерни фирми, и шефове на софтуерни фирми, ние правим обучение на софтуерни фирми. Вие сте прекрасни. Това казвам на камера.
Това е някакъв такъв... Ай, за другата са! Това е някакъв... деградант. А, моля. Тя бяла роза не е, нали? Защото не е негова песен. Май готи. Добре, ми да разжимете. YouTube ще падне видеото. Истинно! YouTube имат филтър и като видят, че има песен, която е копирайтът, ще ти изтрият видеото. Без обяснение. Че има да има? Ще трябва да го режем. Записахте ли идеалния ден? Кой иска да се сподели идеалния? Как се казваш? Мартин. Мартин, дами и господа. Аплодирайте ли? Браво, Марто! Да не искате да не взема да бъде. Ако искаш ти си, както ти е удобно. Не го слушай. Знаме как ти е удобно. Както ти е удобно. Сега е какво кажеш ръкопляска, не бъде. Да, да, да! Да, да! За мен, в принцип, аз от доста време си го представя така идеалния ден, тъй като е ежедневието така е доста натоварено от много, много време. За мен идеалният ден е една джипка отзад кучето, един сърф и през деня океана. Бели пясъци, синьо океан. Добре, добре. Това е дъното да вижда. Да, да, ама колко би ти струвало? А, да. Като първо. Да, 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 разбрах. А, да. Добре. И не съм го смятал. И я да го сметнем. Я сложим цифра. Да кажем идеална, айде идеален месец, защото идеален денечка по фото. Да, то за един ден. Айде, той идеален. Не, сама по-далеч. Той идеален месец. Идеалното 3 месеца. 3 месеца може би е много само за тези 3 точки. Някои точки върши. И ти ще допълниш, нали? Но да кажем ето това нещо. Да кажем, примерно за една екскурзия такава, може би, порядъка 10 хиляди със сигурно ще стигнат. А, така. Колко време ти искаш тази? Често се случва, не? Защото после се случва на тази екскурзия. Енергизираш се, идват идеи, чувстваш се свеж, нали така презареждаш се. Почивайте, не дете да бъдат някакви работи, да бъдат много. Нужно от презареждане, нали така? Това е като Формула 1. Някой хора в погрешно, такива деца са много целеустремени, менеджери като към шип, където тя много бият своите хора. Представете си Формула 1 болида, който постоянно да се състезава. Ми да, в началото може да е първи, обаче след това има нови технологии. Трябва да смени гумите, нали? Трябва да сложи гориво, трябва нещо да промени по шасито. И ние имаме нужда от това нещо и в работата и в бизнеса. Това е 10 хиляди. Ей, сложим 20. Нали, за да е хубаво място. Нали, първото ги е в Плозенец на България, после отиваме в Кошадаса, после на Малдивите, да не се ограничаваме. И освен това, нали, за да можеш да си го позволиш това нещо, трябва да се чувстваш и спокоен. Нали, много хора не ходят на почивка, защото кой ще изкарва пари, за да купи апартамента или да плати заемите и нали, пък нещо се случи. Да няма да питам колко ще трябва да всичките останат. Това е едно друго. Кое ще им позволи? Тоест, кое е това нещо, което трябва да се случи в твоя живот? И което ти трябва да правиш системно, което ще ти позволи ти да имаш тази почивка. И той е дай. Или казвам по друг начин, кое ще плати това нещо? Да изкарвам достатъчно пари, за да отделя и за това нещо. А, така. А имаш ли план как да изкарваш достатъчно пари? Мисля, да. Просто ми е супер! Дай ли да поставя? Само, че не е в България, може. Може би не е в България. И сега мога да продължа и да питам,
дадеш на някой, за да ти плаща за това собствено бизнес. Като начало, примерно, моя професионализъм, отдаденост и натрупания през години. Супер! В този случай това професионализъм трябва да струва много повече от 10 000 евро. И сега вече знаеш, вижте ли колко когато емоцията на идеалния ден става вау! И после като видиш какво трябва да преминеш и да се потрудиш, за да си вземеш този идеален ден, дали малко намалява. Така че съветът ми е, както аз си стоях там с лището и винаги си пишех колко са ми останали, направи си някаква визуализация на твой идеален ден. Ева, браво! Това собствения бизнес, има ли нещо общо с това, което учиш в момента? Защото си отдаваш часове от твоя живот за нещо. Да, до 80%, може би в бъдеще и много повече, тъй като софтуера влиза навсякъде. Абсолютно всичко. Пето качество се служете тайм менеджмент. И искам да ви кажа нещо относно тайм менеджмента. Много хора знаете, че е много време. Защото си го губят в неправилните неща. Боже, колко много приятели има го се списват на курсове по италиански, френски. И аз не знам защо ти ами да го знам. Да, правят толкова много неща, които не са изобщо в унисон с целите, които наистина имат. Толкова много менеджери, като седна си поправят цели и приоритизиране, казват, бъдат мотивирани служителите, да имаме такива продажби, да имаме това. Оперативки по 2 часа. Нищо общо с това, което не са си сложили в целите. Държат служители, които трябва да доволнат преди години. Ама защо? Защото са развили Стокхолмски синдром. Зрите какво съм да ни кажа. И ти казваш, че искаш някакви режени, които искат да отслабват, обаче нищо не правят по това нещо. И мъже, които искат най-накрая да си имат гадже, обаче нищо не правят по това нещо, защото жените били меркантилни. Ехо, гледайте, аз имам такива приятелки, които съжалявам, че не са меркантилни. Да, защото ходят някакви много странни същества, които не знам още как се спели да ги свалят. Да, много хора искат много неща и не правят нищо в посока и правят адски много други. Защото времето не се, не се контролира, ти няма как да контролираш времето, то си тика-така. Освен да медитираш, да отиваш нагоре и надолу, то си тика-така. Въпросът е какво правиш това време. Това е първото нещо, не с какво си заед в това време. И другото нещо е, за какво ти трябва време. Това са две неща за планиране, приоритизиране и тайм менеджмент. Някой друг, който иска да се сподели идеалния ден? Не боли. Как се казва, че ти Мариана? Искаш ли да ми споделиш? Да. Благодаря. Като човек, който доскоро бях служител, така наречения тип, след време и доста така усилия, нерви и време, което ми костваше, и стискане на зъби, реших, че крайно време да направя някаква крачка и да преобърна абсолютно всичко в моя живот. И това стана раз. Наистина в момента ми е много трудно, обаче се надявам нещата да се променят. И точно поради тая причина се записа в софтуни, надявайки се това да ми помогне. От съвсем различна сфера, съгнувахме от това, която ми е абсолютно непозната. А те се казва, почвам от тази ето и не знаете ли, защото ще се справя или няма да се справя. Но се надявам, че нещата вече почват да се поясняват. И точно поради тази причина смятам, че тези знания, които ще получи тук, ще ми дадат възможност да направя идеалния си ден, който е да не бъда аз работна печеличка, да се съобразявам с който и да е и да стискам зъби, въпреки че знам, че не му е правилно решението аз да съм задължена да го правя, защото на мен не си беше казано на тези, ти си тук, не за да мислиш, а да изпълняваш това, което се казва. И в един прекрасен ден вече това ми писна и казва, добре, намерете си някой друг тогава, който да ви бъде роб. Аз имам други намерения, не мога да пренебрегна принципите си. Казвам го това, защото явно много хора до момента от
това сме се сблъсквали с това нещо и това да работиш без удовлетворение и да правиш нещата, които не ти идват отвътре и нямаш желание да го правиш, рано или късно започва да изнамеряваш себе си и няма то никъде добро да ви доведе. Та, кой е мой идеален ден? Да ставам сутрин, когато си искам, да правя това, което си искам, както си искам, освен нали, това, което трябва да прави, което ще ми донася удовлетвореност, доходи и така нататък, да прави това, което аз искам и за семейството си, и за мене, и да ми изнамерявам за себе си. Идеалният ден на дизайнера, консултанта, коуча, търговеца. Абсолютно между другото. Да, и сега да искам да ти кажа, че си попаднал на правото място. Защото това е поле, което дава толкова безбройно възможности. И го заслужаваш между другото. И хората около тебе го заслужават. Имаш семейство, нали? И деца. Те имат нужда от майка, която е щастлива и удовлетворена. И има време. И има време за стари неща. Това е защото хората около нас имат нужда от това ние, не от нашите пари, не от нашите успехи, имат нужда от това ние да бъдем щастливи, спокойни, удовлетворени. Съгласни ли сте? Защото само един щастлив, спокоен човек може да бъде здрав и може да бъде ценен за околните. И може да възпита щастливи и удовлетворени други млади хора. И така всъщност се гради обществото. Но искам да ви кажа, че за да бъдем щастливи и удовлетворени, ние трябва да имаме нещо, което да плати за това. И ние може да го плащаме по някакъв начин. Може да го плащаме, като работим за пари и да не се чувстваме щастливи и удовлетворени. Или може да го платим, като си седнем щастливо. Адски много учим или правим нещо, за да добием умения и знания, които се ценят повече от гледастанка и от... как се наричам това там, електрожена, и другите хора ни плащат за това, нали? Така имаме най-съща гледна точка. Браво, Петя. Хайде, тук сме като... Здравейте, аз съм менеджер и съм менеджер. Да, като... Не го записах на хартия, така че трябва сега да си го че е само да кажа нещо. Като мечтилата на моите курсите за менеджмент, аз си карам да си опишат идеалната компания. И те започват да се шегуват, че са малко като клуба на анонимния алкохолик. Здравей, да, аз съм Вежи и съм менеджер от 5 години. Петя се разправя и за това имам визия. Така, кажи сега идеалният ден. Идеалният ден е... Първо, трябва да имам постигнати сериозни мечти, да има един работещ, прекрасен, невероятен софтуерен университет, който събира всички мислещи и хора, които искат да правят нещо позитивно в живота си, и останалите, които не искат да виждат от тях и да идват и те да си променят мисленето. То моят идеален ден е да дойда на работа, да видя как хиляди хора влизат в университет и учат щастливи, доволни, излизат вдъхновени в трамвая или там на улицата, продължават с това. И да виждам всеки ден как променям живота на хората към по-добро и как тия хора след това, че идват при мен и в цялата екосистема, която създавам и градя, всеки ден стават, да, много добре го формулирах, явно трябва да вписваме, всеки ден успявам да преобразя в добрия смисъл много човешки животи. А за мен лично трябва да намеря начин да го правя с малко усилия, за да мога да балансирам между работа, т.е. аз в момента се опитвам да го правя с страшно много лишения, скапване и 16 часа работни дни, плащам със здравето си и с твой не, и с това, че не съм пил бира с приятели. Не знам. Е, тук да го обичаваш. Окей. Днес е хубаво. Всъщност да. Идеалният ден е да всеки ден да виждам, че преобразявам човешки животи на хиляди, стотици хиляди млади хора и не само млади,
да го правя с лекота, с удовлетворение, с... без усилия и да ми остава време и желание, енергия да бъда достоен баща, достоен съпруг и дори и да почивам редовно. Така че да, малко неточно го казах, да, търся баланса, но преуспяващ софтуни с балансиран живот. Да, така мога да кажа в една фраза. Балансиран, здраве! Успял почти. В едната част съм успял. Но е за сметка на здраве и... И сега искам да се запишете шесто бизнес умение. И това е комуникация. Да умееш да си изразиш това целите. Да умееш да ги предадеш на другите хора. Да умееш да се свържеш с тях. Да умееш това първото упражнение да си правите масаж. Знаете ли за какво беше всъщност? Да усетиш другия. Да усетиш другия. А всеки един около себе си има нещо, което се нарича зона на комфорт. Това знаете ли? И това е зоната, която се чувства добре. Зоната, която има познати неща. Това е това, което знае, преживява, чувства, емоции. Нали? Това, което е около мен. И сега, има хора, които са с много широк мироглед. Това са такива, които са, които знаят много. Нали? Такива, които са спокойни, такива, които могат да приемат други хора, как ги наричам? Отворени, открити. Нали? Така да стигна се зоната на комфорт. И няма никакъв проблем да бъде така. Дори физически, между другото. Да червей след това, пример. Да, именно. Така че това е едното. Обаче тази зона на комфорт, а има някакъв супер тия, даже квадратни. Тя не е като фокусирани. Това е така, те са в тази плочка. Зоната им на комфорт е тази плочка и никой няма право да идва така. Да си моята плочка. Разбираш ли? Ей така. Не! Абсурд! Не руши какво беше, не си в душното пространство, не мога да комуникирам с тебе. И те могат да чуят и да видят и да си гледат само до това познато, до тази плочка. Страх и да отидат е така, много опасно там. Няма други хора с други плочки. Те не са от моята планета. Нали? Абсурд. И другото нещо, което е, тази зона на комфорт има мембрана. Знаете, че след като било гени, мембраната е там да ни защитава. Тоест, да пропуска навън, не съм казвам народ, и тази дума пропуска. Навън нещата, които трябва да излязат и да пропуска навътре нещата, които са добри за нас. И някои хора тази мембрана не го пропускава. Няма проблем, вие да знаете как си. Нали пак? Дай сега другия банка, че той ще ми се разсърди. Може да при един, нали така? И при Симона. Много, много които отразява това име. Браво на вашето, между другото. Отзели ли са ти името? А ти как се казваш? Ей, супер! И на тебе са го цели! Боби, Борис или Борислав? Ти имаш между другото имен ден на мой рожден ден. На 2 май имаш имен ден, да знаеш. Ще чекам това да ми заедно. Дами и господа, Боби има имен ден на 2 май. Мина. Другата година! Пак ще се срещнем. Да знаеш. И някои хора без проблеми ми здравей, как си? Дори мога да натискат бутони, нали? Да влезат по-дълбоко при другия човек. И те знаят какво правят. На тях това не им създава проблем. Защото когато ти знаеш какво правиш, не така знаеш къде можеш да стигнеш, не какво ще бъде отговора. Ти знаеш... Окей си. Значи има хора, които тая мембрана е като бетонирана. Не? Аз много мога да знам колкото е тая стая, обаче да не пропускам нищо много може да. Познавате ли такива хора? Зурмата ми бета, аз го знам и това е така, и винаги е така. Защото аз съм казвам, че е така. Повечето родители не са ли така? Не. Не. Да. Всеки явно говори за себе си. Не е така. И иска да ви кажа, това е мускул, то се тренира. Както може, ууу, да... Те сме да кажа, аз по една време бях с супер бетонирана така мембрана, дела хората на черни и бели, в смисъл добри и лоши, ти ставаш въобще, значи моите приятели само сега с говори, остана да си пикни по ниво. Кралица в Берлиния, какво ще си говори с някаква си там или някаква си там? Абсурд! Нали, нали работиш и ставаш и си хора победител, али си му, зали ще не? Нали, трябва да се оградиш от хора, които са само на твоето ниво.
даже повече. Всичко по моето ниво, какво ще занимавам с тебе? Което е безумно грешно между другото. Това ограничава хората. Няма път моето ниво. Че един човек абсолютно достоен. Ако аз съм заявила моите принципи, той уважава моите принципи. А знаете ли го? Да. Всеки може да научиш нещо. И всеки е важен, между другото, да му покажеш уважение. Така че аз не вярвам в тези много модели да ми пуши. Но! Сега, имаш си зона на комфорт, имаш между другото и мембрана. Какво е комуникацията? Какво да, нали, етимологията на думата? Той човек тук също има зона на комфорт и има мембрана. На латински конус, знаете какво означава? Там е комуникация. Общност. На славянски думата е общуване. Общ. Един и същи корен. Комуникацията има две определения, статична и динамична. Статичната е това пространство, което ние споделяме в определена единица време. Споделено общо пространство. Това тук, т.е. сега ще нещо, ако ние физически с някой се намираме на едно също място, това че умствено той в телефона си, а пък аз съм в моя офис, няма как да има истинска комуникация, може ли да видите? Защото ние споделяме общо духовно пространство на едно и също време, трябва да бъдем на едно и също място. И колкото повече неща ни свързват, т.е. за колкото повече неща, ето го пиша съгласие, ние можем да се съгласим, толкова по-голямо разбирателство има между нас. Да, ли сте? Т.е. аз ако ти да покажа тая оранжево червена розова блузка, много симпатична, мотива ти, има вече една точка, която ние можем да надграждаме. Обаче аз мога ти пишна по мъзки да кажа, е, нямаш ли кажи мъжки? И дори да сме в едно и също време, на едно и също пространство, знаеш какво се става автоматично? Чук! Вместо ти има чук и фунтирано. Чук! Ти бе? Така че това е статичното определение за комуникация. А динамичното е разменяне на идеи. Ето това е комуникация. Готов ли си? Да. Сега. Мерси. Ето. Ето. Нищо. Учи се. Мерси. Дарявам. По-нови сега се хваща по-лесно. Ето толкова. Защото имаш повече време за реакция. Говори, това си отучи, не те чувам! Бах пред цапка комуникация. И така е. Между другото, това обаче забелязвате ли колко адаптивният в комуникацията? Това също е комуникация, забелязвате ли? Мария, че може ли? И виждате ли сега, когато тръгнеш да говориш с някой, същото нещо е. Ти, това само си подавате бутилки. Началото може да не е перфектно, но това също намаляш тембър на гласа, приближаваш се по-близо, отместваш се. Или пък хвърляш по-далече, ако хората... Как се казваш там? Ехо! С телефона обчета. С телефон! Как се казваш? Ангел. Ачо! И това е комуникация, да ти се напасваш темпо. Това е тема. Ето е сега. Подаваш ти бутилка. И между другото... Браво, бе! Виждате ли? Това е истинската комуникация. Между другото, ако ти не си настоящото, ако не си фокусиран, тази бутилка му да отдари по главата. Да си кажеш кретен, гледай къде хвърляш. И тогава си кажеш, ние не се разбираме. Бе, не е лошо това. Да. Така че, накрая, е това е комуникацията. Това умение, дето всички го искат, не? Така, дето е толкова важно, не комуникативни умения. Това означава следното първо. Да можеш да поставиш себе си в едно пространство с другия човек. Т.е. да намираш неща, за които може да съгласите. Да намираш неща, за които може да говорите. И честно казано, това, за което се съгласяваме, не е като по-български да започваме с изречението НО. Съгласен съм НО. Въпреки, че това, което казваш, има смисъл, нали? Или това не е така? Забележете как говори хората кула. А не е така. Има едно но. Не, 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 никакъв случай. Аз не мисля така, нали? И ти тук това, ти го казваш, че отвъртне на чук.
говорим за пазаруване. Вижте, ако вие нямате пазаруването във вас, само така изкуството. Може да си. Аз обичам да пазарувам също. Техника обичам да пазарувам. Браво, имате от разговор. Може да си говорите за времето. Вашето човек трябва да е метеоролог, да се интересува. Може да си говорите за събития, за общи интереси, за нали, неща, които са ви се случили, но нещо, което е общо. Момчета, ако вика науча да чете книга, сигурно ми такива, може да отивате да казвате попа убийца на това. Това пак има общо! Прескачате малко във време. Или не дайте да казвате, много е хищна и по-атак ми. Що четеш толкова кук? Това е погрешно разбрано да имате, да намирате общи неща. Нали? Какво четеш? Аз ще я четох. Какво мислиш за тази книга? Поди си кажете какъв буклук, а тя може да баща и да я е писал. И обаче, ако никога не мога, например, кой от вас няма гадже? Няма да се запознаете. Трябва да правим курс за друг курс, да. Това е смотри, че помогна. Ей, между другото, малко да завод пресваше много жени. Да. Трябва да правите парти. Да. Те си прати партита. Имат и група във Фейсбук. Да. И сега си представете, че вие сте в парка, на дискотека, в софтуни. И виждате момче. Обаче, нямате никаква представа за какво да я заговорите. Ние не може да не разбирате някакви общи неща. Нали все още не знаете какво е общото между вас и нея. Знаете ли кое, за кое винаги може да говорите? Комплимент. Кое е хубаво прическо? Време. Винаги може да говорите за нея. Това е общото между вас. Вижте ли, тук... Общото е нея. И ти! Общото, били имал върху за не. Само че сега нещо, което мъжете не го разбират, това е част от комуникационните качества. Само подхвърляте въдицата и карате тя да говори за себе си. Разбирате ли? Това зависи какви са целите, защото човек е ангажиран, може да стане грешка с... Ами, по принцип да, обаче пак се връщам не на първата част. Ме, нали нямаш и в част е! В част е варианчето! Кюре, може за Кюри да ставаш? Ей, то за това! Браво тебе! Сестра ми е Дева. Но, значи това са уникални хора. Те са малко други измерения с брат. Благодаря, какви са? Те са по друга галактика. Извън земя, че път. Извън земя, корова майка. Какво исках да кажа? Сега, когато го правим с внимание, когато го правим с истински интерес, това е много дефицитна стока, защото някой да седи да говори, ама наистина да говори и да има чувството, че на другия му е интересно. Нали? Да, затова има много мъже, така те и изработените сварачи. За изработени сварачи? Да, това е също така, да бъдеш изпечен търговец, нали? Да, същото. Отиваш, пускаш... Пускаш водичка. Ама това е малко нечестно. Не трябва да бъде наистина искрено възхищение. Защото ти като отидеш и зададеш искрен въпрос, обаче тук не само да зададеш искрения въпрос, комуникационни качества, а и искрено да те вълнува отговора. Разбирате ли? Той да се заинтересува в процеса. Нали тя като почна да се замеря с шишета, и почнато че е картешница, значи ти ще кажеш, как си? Ох, не да не ти разказвам, тази сутрин като станах и тя ще трябва до кучето, дето беше набрала една беляка, той я прави, защото аз казвам на сестра ми, дай да го научи, обаче тя не иска. Ти ви така малко сте неподготвен. Нали трябва да сте заинтересовани във всичките бутилки, дето тя ще ви замери. И тогава вече има комуникация. Да питам за комуникацията, жените затварят първо, че не защото искат да комуникират. Знаеш ли защо отвърваме чини? Защото искаме да ни забележат. Търсят внимание. Ядосаните хора, знаете ли защо? Знаете ли защо хората викат, когато си
този, който го забелязва, това е много. И как се казваш? Тачи. Тодор. Дами и господа, Тодор. Абсолютно правилно. Знаете ли защо аз крещя? Защото си мисля, че ако говорите, тихо, вие не ме чувате. Защото искам да жената и шефа и въобще, който е когато крещи, и някой е по-тихо. Ма аз не викам! Ти крещиш, защото точно за да бъдеш чут, за да бъдеш забелязан. И тогава попитайте и кажете, чухте! Ама точно със същия тон. Чухте! И той казва, или що ми викаш, обаче вижте ли, че вече емоцията е различна. Това, когато човек разбира емоциите. Или, аз не ти викам. И някой казва, да, ама той не се е оправил веднага. Е, няма как да най-разбира. Това има стълбица. Има, между другото, ще ви спратя една презентация, в която има стълбицата на Ебрахам и Хикс. Това са двама учени, които изследват емоциите. И те са подредили 24 емоции в точна последователност. Почти. Просто се приспа. Аре, айхе. Разгледайте я. Има много, много интересни неща. Гледайте, ще се появи след малко. Значи, когато човек е ядосан, той иска да бъде забелязан. Това е най-лошото нещо, което някой може да направи. И това е нали, седи, да бъде емоционално интелигентен. Нали, това е ска правда. Ако някой крещи, просто му кажи, разбрахте! Нали, чухте! Тука съм! Слушам те! А не спри да крещиш. Абсурдно, той още повече почва да крещи. Когато някой го е страх, има ли някой, който да го е страх от куче? Ей, браво, е само аз съм. Знаете ли за останалите, коя е най-изнежлищата реплика, когато минеш покрай куче? Спокойно, то не хапе. И тогава единствено нещо, което чуваш е хапе, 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 хапе. Това е така наречено асоциативно мислене. Страх ме от големи кучета, ние малко куче и виждам хора, които страх от малкото куче. Как трябва да се държа с тях? Ами тогава, когато... трябва да ти го покажа. Никакъв, в никакъв случай не се преповтаря негативната асоциация. Тоест, когато виж, че някого е страх, нали така, ти му казваш, ела, виж. Не спокойно той е добро куче. Защото тогава аз преповтарям буквално причината, поради която съм в страх. Тогава, ако някой, или пък някой прави нещо, я ти спокойно, спокойно ще стане. Ма как така? И той почва да ми обяснява как няма да стане, за да оправдае на английски justification, да оправдае своите емоции в момента. В този случай имаш нужда от, как кажа, ник малко под кола. Аз съм до тебе! Нали? Аз съм тука! Нали? Сам че без думата спокойно. Аз съм тука! Мини, браво на тебе! Нали? Е такива неща. Това е като менеджер, който иска да подбутне. Или майка, нали? Не казва внимателно стълбите, казва, аз съм тука, действай. И това е когато някой е в страх. Когато някой е в скука. Това е положителна емоция нещо. Скуката не е апатия. Апатия е апатия на живота. Скуката е. Мога да копам, мога да не копам. Какво можеш да правиш? Най-страшно да съм зия. И най-лошото това жените правят много тая грешка, когато видят мъжа си в скука. Те си мислят, че това е пак. И почват да закрещят. И тогава, между другото, ето това е долната част на емоциите. Това са така наречените вампири. Апатия, страх, заведено, средно, завист и така. След това отиваме към негативните. Вижте колко много различни негативни емоции. Знаете ли, че където е яд? 17. Това е гняв. Когато аз говоря, вие ще ме слушате, разбрахте ли? Това е различна емоция от емоция разочарование, която също е негативна. Как сега можахте да направите така? И това е различна емоция от емоция обвинение. Това е защото най-често срещната бурска емоция в тинейджерите, в майките и в жените като цяло. Аз му наричам емоция оф. Оф. Тук защо не е включена вентилацията? Не така. Защо няма вода? Има бира. Бира. Не е така. Това е негативна емоция. И много често,
емоциите слагат всичко под един ожидател. Негативни, нали, плъвински, лоши, хубави, ама те са различни. И в различната ситуация ти трябва да знаеш първо това как наистина се нарича, и след това какво се прави и как преминаваш от една в друга. И честно казвам, колкото по-ниска ти емоцията в момента, толкова повече време ще отнема, за да стигнеш до високите. Ако някой друг е в много ниска емоция, повече време ще му достигне. Ще му трябва, за да достигне до високите емоции. А по скуката, между другото, е точно над песимизма, който е най-високата негативна емоция, това е няма стане. После отиваш скука и казваш, какво може да стане? И тъй като са много близки, казва, какво може да не стане? Какво може да стане? И сега тук зависи кой стои до теб. Ако стои човек в удовлетвореност, това е основата на работа в екип, ще каже, Ваня, ще стане бе, да пием едно кафе и ще видим какво ще стане. И Ваня казва, добре. Обаче, ако стои човек, който е в... Човек, който е в неудовлетворение, раздразнителност и нетърпеливо, ще каже, оф, Ивана, пак нищо няма да стане, в хом пия едно кафе. И сега тук разликата в двете кафета е следната. В първото кафе, с сварката номер 2, ние ще си говорим за план и идея как нещото ще стане. Във второто кафе с банка на номер 1 ще седим и ще обясняваме как проблема ни е Бойко Борисов в държавата и как никой не поема отговорност. Нали така? И най-вече в клиента. Така че аз ще сложа в шешега тази презентация. Това има много неща, за които не говорихме, но ще е полезно. Нарича се Ева Хамбикс. И често казвам, това е другото за мен най-важно умение в бизнес. Да можеш да разпознаваш ситуацията, средата, така че да бъдеш адекватен. Това е най-важното умение в живота. Едно от най-важното. И сега, за финала, да ви дам черешката на топката. Номер 1. За тази да си оближете пръстите. Сега, ще го направим с едно пръщане. Моля ви, запознайте се с двама души. Малко енергия да преминеш от скука в позиция.
позитивно отношение и така нататък. Но всъщност, знаете ли, когато се случват най-големите неща? Като идва цена, така искам да ти помогна. Тогава, когато ние сме в пенсия, това са даже над емоционални състояния, дължината на вълната е толкова маничка, че са супер такива супер бързи, защото му болетливи. Тогава, когато си в, нарича се самооценка на себе си и на другите, любов, на английски ми идват по-лесно, appreciation, истинско възхищение, истинско внимание към някой. Дори не е нужно, защото, вижте сега, супер положителните емоции, в тях има движение, нали така, страст. Ей, но трябва да се запознаем. Как се казваш? Браво! Поздрави за Милен днес, като се вижда за Милен. Те емоции, виждате ли, затова те са така малко, теж, оф, дайте ли малко да се стегна, за да ги, не изисква малко работа от нашата страна. Когато обаче човек тренира себе си да бъде в този най-високия диапазон, той го лесно и естествено, защото това не е малко състояние. И тогава той не трябва да бъде като актьор. Не трябва да дава нищо екстра. Приятели, аз съм Милена. Приятели, Милена. Виждате ли? Леко. И тогава обаче това се случва, и това състояние, това наистина може да дадеш оценка на всеки един. Освен антисоциалите, те са много малко. Извинете, са супер малко. И затворете си очите, последното упражнение за днес. И момчета, вие там може да имате гаджета, ако не ги оценявате физически, а показвате интерес към личността им. Ние са бе. И сега затворете си очите. Ще го покажеш по-силно. И мислете за себе си. Аз съм красив. Сега повтарям отново с затворени очи. Аз съм красив. Секси. Невероятен. Уникален. Умен. Креативен, спокоен, уравновесен, целеустремен, мога да постигна всичко, което поискам в този живот. Сега си отворете очите и трека е следния. Гледате всички останали хора по същия начин. Той е прекрасен, тя е красива, тя е невероятна, вие всички сте страхотни хора и вие всички можете да постигнете всичко, което си поискате в този живот. И между другото аз исках да го вярвам. И моят идеален ден би бил тогава, когато българите се събудят и си кажат, аз съм способен, можеш и знам как мога да взема живота и работата в ръцете си. И това е всъщност мисията на мен и на Тренинг Академи и моя екип, да обучаваме хората в умения да комуникират, да продават, да бъдат по-ценностремени, дали бизнес и лични умения, които наистина ще им помогнат да бъдат себе си отново. Това беше всичко за тази вечер, защото я ходих при Богов. На вас се пожелавам лека вечер и моля ви с вас да се върнете вкъщи, нали знаете какво да направите? Все едно наистина се радвате да ги видите! Какво се става наистина? Доволни ли сте, че бяхте тук на това? Браво! Браво се мотивирах. Браво! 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 Браво